8. Грейс разбра, че Масире няма да успее да се освободи от въжетата. Налагаше се да дочака утрото, когато търговецът ще го развърже. Това обаче нямаше да стане, ако Масире не му разкрие къде се намират златните мини, нещо, което честта не би му позволила. Би могъл, разбира се, да излъже, но те щяха бързо да разкрият измамата, да го убият и да умре още по-далеч от дома и семейството си. Масире трябваше да върне търговеца обратно в града, където имаше съюзници, и начинът да го направи беше само един. Нощният въздух стана по-студен, но пясъкът под гърба на Масире продължи да излъчва дневната топлина. После Масире усети с кожата си насекоми и всевъзможни пълзящи неща да излизат на лов в хладния мрак. Не им обърна внимание. Посрещна невъзмутимо и студа, който постепенно се просмука в кожата му и го накара да затрепери. Не заспа. Когато зората сипна бледия си светлик над пустинята и капките роса се събраха и изчезнаха почти в един и същи миг, търговецът пак застана над Масире. Прозя се, протегна се и попита. Добре ли спа? Достатъчно добре и за двама ни, отвърна Масире. Ще ми кажеш ли къде са мините ти? Не мога, отговори Масире. Търговецът извади ножа. Предупредих те. Бях търпелив, но търпението ми се изчерпа. Не дай да се кориш, успокои го Масире. В случая дори неизчерпаемо търпение не би помогнало. Защо? Защото не мога да отговоря на въпроса ти. Търговецът насочи ножа към него. Как така? Казах ти. Не знам отговора. Не знам къде са мините. Лъжеш. Иска ми се. Заради мен, не заради теб. Ножът трепна колебливо. Обясни ми, каза търговецът. Така се договорихме с брат ми. Той да се занимава с мините. Аз, с търговията. Той е в безопасност, аз поемам риска, ако някой ме принуди да издам къде са мините ни. Изгодно е за брат ми. И не толкова за теб. По лицето на търговеца се изписа гняв. Мнимото му добродушие се изпари и Масире зърна студенината в непресторения му поглед. Също и за мен. Смъртта ти няма да ми донесе нищо. Замахна надолу с ножа. Грешиш. Изрече Масире, останал почти без дъх от внезапната паника, и в спомена Грей смислено се заслони от острието. Ножът застина, преди да стигне до врата на Масире. Вече ти казах, че търпението ми е изчерпано. Има карта. Търговецът се изправи, но ножът остана в ръката му. Карта ли? Карта на мините. За мен, ако нещо се случи с брат ми. И къде е картата? Пази я доверен приятел в града. Запечатана е. Той не знае какво съдържа. Търговецът повъртя върха на ножа върху палеца си, после го прибра. В града значи. Близо до дома ми. Все ми е едно къде ще те убия. Там или тук. Не се съмнявам. Но ако получиш картата, ще ми обещаеш ли нещо? Мислиш ли, че си в положение да преговаряш? Търговецът се засмя, надянал отново добродушната маска. Интересно ми е обаче. Какво искаш? Да пощадиш брат ми, когато се добереш до мините. Търговецът извърна глава. Зависи от брат ти. Не след дълго хората на търговеца дойдоха и измъкнаха коловете, приковали Масире към земята. Не разхлабиха въжетата около китките му. Дадоха му да пие вода и го подкараха на изток, притиснали острие на сабя в гърба му. След 10 мили първите сгради се появиха на хоризонта сред дюните и търговецът застана до Масире, извадил отново ножа. Знам, че си намислил нещо, но ме чуй. Зърна ли дори най-дребен знак, че ме лъжеш или се опитваш да ме предадеш, ножът няма да заиграе по теб. Ще отида в дома ти и ще намеря семейството ти. Разбираш ли ме? Масире разбираше отлично и гневът му се нажежи до червено. Но той го задържа у себе си, гърне с капак, което видимо не вреше. Търговецът пристъпи по-наблизо. Разбираш ли? Масире кимна. Търговецът го изгледа втренчено, после му развърза китките. Води ме. И знай, че дори да не го виждаш, ножът е опрян в гърба ти. Натам, посочи Масире и тръгна към града. Минаха край шатрата до гостилницата, където се беше срещнал с търговеца и го бяха отровили. Минаха и през пазара с топа куприна, който бе решил да купи. По пътя мнозина спираха да го поздравят. Той кимаше и се усмихваше, сякаш няма нищо нередно, макар да го разпитваха къде е бил, защото близките му го бяха търсили. Масире се стараеше да ги убеди, че всичко е наред. Търговецът с лекота приспиваше подозренията на всички срещнати. Попладне стигнаха до къщата, където се намираше картата.
Помни, просъска търговецът. Твоят живот и животът на семейството ти са в моите ръце. Не съм забравил, отвърна Масире. Мъжът, който го посрещна на прага, явно се изненада да ги види, но преди да проговори, Масире каза: идваме с мир, приятелю, ала носи ужасна новина. В мирните е станала злополука и брат ми е загинал. О! Възкликна мъжът пред вратата. Придружителите ми ще се закълнат, че говоря истината, добави Масире. И какво искаш от мен? Картата, поверена ти преди години. Картата за семейните мини. Дойдох да я взема. Разбирам, кимна мъжът, отвори широко вратата и покани посетителите да влязат. Почакайте в двора, ще я донеса. Масире влезе вътре с търговеца и хората му. Озоваха се в красив двор с фонтани овошки. Въздухът бе прохладен и благоуханен. Ще се позабавя, докато я намеря. Ще чакаме, увери го Масире, хвърляйки поглед към търговеца, който, изглежда, се подразни, ала не каза нищо. Следващите няколко минути минаха много бавно и в пълна тишина, нарушавана единствено от бълбукането на фонтана. Търговецът държеше ръката си под робата, несъмнено стиснал дръжката на ножа. И той, и хората му се взираха неотклонно в Масире, докато мъжът не се върна с картата, навита на руло и запечатана. Трябва да изпълня условие, преди да ви я дам, каза мъжът. Какво условие? Търговецът проговори за пръв път, откакто бяха влезли в къщата. Думата ви не е достатъчна. Трябва да се уверя, че братът на Масире е мъртъв. Как? Попита търговецът. Като видя тялото, разбира се. Ще отидем да го донесем, отвърна търговецът. Но за това ни е нужна картата. Вярно е. Ще ви дам картата, но вие ми оставете гаранция. Колко? Попита търговецът. Не искам пари. Ако отвън няма керван с злато, не бихте могли да дадете достатъчно. Искам нещо далеч по-ценно. Какво? Настоя търговецът. Живот, отговори мъжът. Животът на Масире. Оставете го при мен. Върнете ли се с тялото на брат му, ще го освободя. Ако ли не, съдбата му ще зависи от мен. Търговецът скръсти ръце и обмисли предложението. Погледна към хората си, после към Масире, който се постара да си придаде уплашен вид. Най-сетне търговецът кимна. Споразумяхме се. Отлично, каза мъжът и му подаде картата. Търговецът се обърна с усмивка към Масире. До нови срещи, рече. Даде знак на хората си и заедно излязоха бързо от къщата. След като се скриха от поглед, мъжът се обърна към Масире. Как се забъркаш в такива неприятности, братко? Попита той. Масире въздъхна. Лош късмет. Откритието с Майя Грейс. Бе допуснала Масире в ума си и въпреки това той някак беше успял да скрие истината от нея. Сякаш за да заблуди търговеца, бе скрил истината дори от себе си. Масире се отличаваше с остър ум, самообладание и храброст. Всички качества, които Грейс би желала да притежава. Фактът, че е наследила гените му, я обнадежди. Приискай се също да има брат, на когото да разчита, както Масире разчиташе на своя. Някой ден късметът ще ти изневери, каза братът на Масире. Масире приседна върху ръба на фонтана и натопи пръсти във водата. Каква карта им даде? Брат му махна нехайно с длан. Отбелязах място на 50 мили от града. Няма нищо там. Ще се върнат. Разбира се. Но ние ще сме подготвени. Обърна се към къщата. Ял ли си? Не съм. От вчера. Влез тогава. Трябва да обсъдим как да се подготвим. Грейс? Гласът на Аная се чу сред ромона на фонтана. Споменът явно приключва. Вероятността този предшественик да е виждал райската находка е минимална. Мисля, че си права, съгласи се Грейс. Ала дори без райската реликва, симулацията все пак не бе прахосано време за нея. Преживяването беше приятно и имаше чувството, че е извлякла някаква полза от него. Все още не разбираше точно каква, но лека по лека щеше да проумее. Готова ли си за излизане? Да. Добре. Исая иска да говори с теб. Звезда, звезда, звезда. Грейс почука на вратата и Исая и подвикна да влезе. Това беше кабинетът му, но тя подозираше, че не е истинският му кабинет. Предполагаше, че има по-голям и по-изискан някъде друга дефетера. Тук обаче се срещаше с нея и с приятелите й. Седеше зад бюрото, върху което нямаше нищо. В стаята липсваха всякакви лични вещи.
Дори стандартните черно-бели снимки по стените изглеждаха преднамерено безлични. Мост, обвит в мъгла. Листа по земята. Стара дървена ограда сред поле. Седни, моля, поткани я Исая. Грейс се настани в един от четвъртитите столове с хромирани крака. Аная ми каза, че искаш да говориш с мен. Да. Виктория спомена, че нещо те потиска. О! Мога ли да ти помогна? Как? Защо не ми обясниш какво те тревожи? Грейс се поколеба. Тази сутрин искаше просто да участва в мисията и да открие райската реликва, да докаже, че двамата с Дейвид са ценни за програмата. След като преживя спомените на Масире обаче, процесът на проба и грешка в Анимус вече не я изнервяше толкова. Да започнем с това, което си казала на Виктория, подхвана Исая. Искаш да си смените местата с Наталия. Виктория всичко ли ти казва? Само каквото е нужно да знам. Той се облегна удобно назад и кожената тапицерия проскърца. Така ли се чувстваш наистина? Понякога. Защо? Тя ще открие едно от остриетата на тризъбеца. И? Затова сме тук. Исая стана и заобиколи бюрото. Седна по-близо до нея, скръсти ръце и златният часовник проблесна върху китката му. Баща ти първо отхвърли предложението ми и прибра теб и брат ти вкъщи. Грейс кимна. После ви върна. Очевидно. Чудя се какво ли го е накарало да размисли. Исая изглеждаше искрено заинтригован. Не ми обясни, а и не попитах. Но се съмнявам да са парите. Не са парите, потвърди Грейс. А каква е причината тогава? Грейс се поколеба. Столът беше гъвкав и поместеше ли се, подскачаше леко. Тя се постара да не помръдва. Той иска да ни осигури най-доброто. И кое е най-доброто за теб и брат ти? Образование. Възможности. Сигурно място, където да не ни сполитат неприятности. И ти не искаш да го разочароваш. По-сложно беше, защото всъщност не ставаше дума само за баща й. Тя също си поставяше цели. Ала се задоволи да кимне в отговор. Уверявам те, Грейс, че правиш нещо изключително важно. Може би чувстваш, че няма да те оценим по достоинство, ако не откриеш острието на тризъбеца. Не е така обаче. Останеш ли с нас, резултатът няма да закъснее. Какъв резултат? Велики открития. И някой ден ти ще си в центъра на събитията. Умна си, уверена, находчива. Благодаря. Грейс се почувства поласкана, макар да не беше сигурна, че Исая е съвсем искрен. В Абстерго работят много хора като теб. Целеустремени, усърдни. Те ще променят света, Грейс. Доволен съм, че си готова да заемеш мястото на Наталия, но на твое място не бих го искал. Ти си имаш свое място, отредено единствено за теб. Благодаря, повтори тя, вече по-убедена в откровеността му. Исая обаче не спомена Дейвид. А брат ми? Зависи от него, отвърна Исая. А сега върви. Грейс стана и скимване излезе от кабинета. Затвори вратата след себе си и се запъти към помещението за почивка, където Дейвид и Шон пиеха кока-кола. Виктория често им напомняше след Анимус да пият нещо, за предпочитане с захар или фруктоза. Къде беше? Попита Дейвид. Грейс извади портокалов сок от хладилника. Исая ме извика да говори с мен. Искаше да говори и с мен, каза Шон. Дейвид се престори на сърдити свъси вежди. Мен не ме е викал. Грейс си каза, че това не бива да я тревожи. Какво обсъждахте? Симулацията. Тя загълта сока, осъзнала колко е жадна всъщност. Какво преживя? Шон погледна през прозореца, към дърветата, но сякаш се взираше в нещо много по-надалеч. Несправедливост, предполагам. Анархия срещу порядък. Той погледна отново към Грейс. А с теб за какво говори? Тя допи сока и взе бутилка вода. Питаме дали се чувствам добре тук. Е, аз се чувствам добре, вметна Дейвид. Днес се бихме с италианците. Беше. Ние. Прекъсна го Грейс. Дейвид я погледна. Да, ние. Или те, все едно. Важното е, че беше страхотно. Най-добрата пилотска симулация на... Не е игра, подчерта Грейс. Колко пъти да ти го казвам? Не е игра, но това не значи, че не може да е забавно, възрази Дейвид. Тя поклати глава. Не чуваше за пръв път този довод. Ако Дейвид не започнеше да взема по-сериозно поставените му задачи, щеше ли Исая да го задържи в етера?
Грейс не искаше да си помисля какво може да му се случи в квартала им, ако тя не го наглежда. Обърна се към Шон. Имаш ли малък брат? Имам малка сестра. Усложнява ли ти живота? Защо да не се позабавляваме, докато сме тук? Обади се Дейвид. Никой друг няма такъв шанс. Шон свира мене. Прав е. Грейс се облегна назад и скръсти ръце. А какво би ти казал татко сега? Отбранителното изражение на Дейвид се промени. Той отвори уста, сякаш ненадейно му е хрумнало нещо. Чудите ли се какво друго става тук? Попита. В смисъл? Повдигна вежди Шон. Влизаме само в две сгради. Дейвид посочи прозореца. Там има още три. За какво ли служат? Защо не попиташ? Подхвърли Грейс, все още раздразнена от нехайството му. Може би няма нужда. Дейвид побутна нагоре очилата си. 9. Кан не приличаше никак на баща й. Джа го знаеше, но по време на обучението различията ставаха по-очевидни. Кан не прощаваше грешките и не търпеше недостатъците. Оуен не съжаляваше, наблюдавайки как се разгръща споменът. Усещаше тежестта на скръпта й. Баща й бе загинал неотдавна, пепелта от погребалната клада още не беше изстинала, а срещите с стария учител и напомняха какво е изгубила. Така се чувстваше и той след смъртта на баща си. Родителите на майка му и особено дядо му винаги го връщаха назад. Пак! Извика Кан. Джа изпълняваше маневра сред гората, тичаше, прескачаше препятствия, катереше се, намушкваше мишени с скритото острие или ги прострелваше с арбалета, закопчан на другата екитка. От скалата над нея Кан я наблюдаваше и отмерваше секундите с тоягата си. Когато заданието приключи, той поклати глава. Пак! По-бързо! Тя дишаше тежко, мускулите й трепереха. Втренчи се в него, изглеждаше и невъзможно да скъси времето. Кан посочи дърветата зад нея. На три места можеше да спестиш секунда. Търси нови маршрути, използвай нови техники. Съжалявам, учителю. Ще искаш прошка от Хана, задето си му нарушила съня. Преди да те подложи на мъчения и да те убие. Джа сведе глава. Така ли ще почетеш паметта на баща си? Не, прошепна тя. Тогава започвай пак. По-бързо. Джа заби ногти в свитите си длани и се върна в началото на трасето. По пътя събра стрелите за арбалета и насочи към упражнението целия гняв, който изпитваше към Кан. Втурна се отново напред, прескачайки скали, корени и дънери. В промеждутъка между две вдишвания търсеше по-добри, по-кратки пътища. Острието й проблясваше, стрелите пееха и улучваха мишените. През цялото време тоягата на Кан отмерваше провала й. Беше само с една секунда по-бърза, извика той. Пак. На Джей се прииска да му кресне, че се старае, но се задоволи да го изгледа свъсено. Мразиш ме, отбеляза Кан с тънка усмивка, сякаш му е приятно да я измъчва. Но аз не съм врагът. Мьонг Кехан е врагът. Не го забравяй. Лесно беше да сбърка. Искам да се върнеш жива, каза старецът. Искам да заемеш мястото на баща си в братството. И аз искам същото. Значи трябва да го заслужиш. Да докажеш, че можеш да бъдеш асасин. Той посочи началото на трасето с върха на тоягата. Пак. Джа изпълни упражнението още няколко пъти, преди да Кан да остане доволен от уменията й. Показа го спестеливо кимване. Изцедена до краен предел от усилието, тя не изпита никакво удовлетворение. Искаше и се единствено да се строполи на земята. За щастие Кан й предостави рядка възможност да отдъхне. Седнаха заедно на рибарския скат и се нахраниха мълком с студена риба Йорис. Джа наблюдаваше мястото, където трите реки се сливаха под тях, и околните хълмове, обагрени в оранжево от залязващото слънце. Топлите му лъчи оросяваха спод челото й, ала не полъхваше ветрец да го изсуши. Не те ли изумява? Попита Кан. Кое? Оцеляването на империята ни зависи от този къс земя. Той почука върху скалата, където седяха. Едно възвишение. Една крепост. Един човек, добави Джа. Да, кимна той. Но се питам дали не хвърляме камъчета в реката. Защо? Наистина ли променяме течението? Има ли някой от нас такава сила? Или просто надипляме водата и си казваме, че потича в друга посока? Няма да ме обезсърчиш, отсече Джа. И не искам. Неизбежността не е оправдание за бездействие. Той се обърна към нея. Кога си решила да действаш?
Чакам да ми кажеш, че съм готова. Той се разсмя. Въпреки изтощението, ядът отново се надигна у нея. Забавно ли ти е? Старецът поклати глава. Явно не ме познаваш. Смея се на двама ни. Защо? Защото аз чаках теб. Да ми покажеш, че си готова. Засмя се отново. Изглежда и двамата ще продължаваме да чакаме. Тя се почуди как ли очаква да му покаже, че е готова, но не беше в настроение да се включва в игричките му. Беше изморена след дългия ден. Стана и се накани да си върви. По-лесно е, отколкото си мислиш, изрече Кан зад нея. Тя спря, понечи да отговори, после поклати глава. Може би утре щеше да събере сили да спори с него. Лека нощ, каза и се отдалечи. Утре по изгрев слънце. Извика той. Не закъснявай. Джа продължи да крачи напред. Мина край работилниците и езерото и навлезе в града. Стигна до дома си и влезе право в бащината си стая. Извади ръкавицата му изпод дъската, както правеше всяка нощ, откакто той бе отишъл на крепостната стена. Сложи ръкавицата в скута си, усети мириса на кожа и смазан метал от острието и заговори на духа му. Разказа на баща си как се обучава и колко мрази Кан. Призна колко и липсва и обеща да почете паметта му, като убие великия хан и стане асасин. После заспа. Очите й се затвориха и сякаш след миг се отвориха. Някак си бе дошло утрото и настъпваше поредният ден. Тя стана, готова всичко да се повтори наново. Оуен и съчувстваше. Беше преживял същото. Ала изпитваше и възхищение. Въпреки упреците на Канджа беше силна, способна и ловка. Оуен дори се надяваше ефектът на преливането да пренесе у него част от способностите и през границата на Анимус. Вече бе придобил известни умения от времето, прекарано под тежестта на мислите на Вариус, ала искаше още. В поредното горещо утро Джа прекоси града. Спря да си купи закуска и разбра, че монголите не са предприемали нова атака след онази нощ. Мнозина бяха благодарни на баща й, приписваха победата на него, макар да не знаеха какво е истинското му призвание. Джа стигна до колибата на Кан и го свари да я чака, седнал отвън. Щом приближи, той вдигна поглед към небето. Закъсня. Слънцето изгря отдавна. Бях изморена. Не бой се. Ханът ще ти даде достатъчно време за почивка, когато те намаже с бивол с камасите, завърже за кол, забит в земята, тамохите и мравките й. Стига толкова. Прекъсна Гуджа. Стига ли? Да не мислиш, че ханът. Стига. Изкрещя тя. Знам какво ще направи ханът. Чувала съм историите. Мислиш ли, че им придавам някакво значение? Какво има значение за теб тогава? Джа присви очи разярена и отвратена. Не ми се подигравай, старче. Не ти се подигравам. Той се изправи и закоцука към нея. Какво има значение за теб? Тя пристъпи към него и усети мириса на риба. Споменът за моя баща. И? Няма и. В момента това е всичко, от което се нуждая. Кан поклати глава. Грешиш. Когато загърбиш желанието за мъст. Когато си предана на братството, както на баща си. Когато почиташ кредото, както почиташ паметта му. Тогава ще си готова. Нерешаващи, отсече тя. О, напротив. Той се върна пред колибата и седна отново. Баща ти беше като теб. Поставяше честта пред братството. Избра да не се крие. Отиде на крепостната стена, макар да го предупредих, че мястото му не е там. И ето какво се случи. Смъртта му не донесе много. Оуен усети как гневът на Джа изригва. Тя се спусна към стареца, но не успя да го удари. Тоягата му я халоса по слепоочието и я събори на земята. Джа усети вкус на пръст, разискрени мълнии я заслепиха. По-импулсивна си от него, отбеляза Кан, който сякаш изобщо не беше помръднал. Още нещо за шлифоване, преди да приключа с теб. Джа примижа и поклати глава, докосна мястото, където я беше ударил. Вече започваше да се надига цицина, ала болката не я разколеба, знаеше, че Кан греши. Смъртта му не беше напразна, каза, едва поемайки си дъх. Вярно е до някъде. Спечели битката, както всички твърдят. Но можеше да спечели войната. Джа не искаше да слуша повече пренебрежителни думи за баща си. Особено от устата на човек, комуто той се бе доверявал. Изправи се с усилие на крака. Главата й беше толкова замаяна, че дори Оуен се зашемети. Честта й принадлежеше само на нея, не на братството. Никой не би заслужил по-дълбока преданост от него.
Отмъщението беше по-важно от всякакво кредо. Кан не можеше да я спре и тя осъзна, че не се нуждае от разрешението му. Обърна му гръб, готова да си тръгне. Обмисли думите ми, каза старецът. Тя не отговори. Утре по изгрев слънце. Извика той. Не закъснявай. Джо обаче не възнамеряваше да се връща тук. Звезда, звезда, звезда. Късно през нощта, когато обсъденият град потъна в неспокоен сън, Джо надя на черната си кожена ризница и мантията с качулка и се въоръжи с арбалета и стрелите. После влезе в стаята на баща си и подържа ръкавицата му. Когато нощта отдавна бе изместила деня и бяха настъпили часовете на необятната черна пустиня преди изгрева, Джо закопча скритото острие върху китката си и го пристегна. Прилегна и почти помярка. Излезе от къщата и се запъти към пещерата Файен. Прилепите, чието име носеше, бяха напуснали леговището си, за да ловуват в мрака. Тя се вмъкна в дома им, поела подирите на своята плячка. В каменния под бяха издълбани стъпала. Спускаха се от входа и се виеха успоредно на подземен поток, който изпълваше пещерата с звуци. Щом се потопи в непрогледна тъмнина, Джо запали фенер и светлината разпръсна сенките от скалите и насекомите. Миришеше на глина и на влага, въздухът беше по-хладен. Пещерата бе забранено място за нея и за другите деца от града. Говореха, че в нея живеела гигантска змия. Слизайки надолу, Джо не видя змия. Стигна до равна естествена пътека, разширена от хората много отдавна, та войниците и пратениците да влизат и да излизат тайно от крепостта. Проходът се спускаше през недрата на планината и в долния му край бяха поставени знаци, че изходът наближава. Щом ги видя, Джо изгаси фенера и измина пипнешком останалия път. Ботушите й разплискваха леко бълбукащия поток, преди водата да се отклони в друг улей, издълбан, за да не издава местоположението на пещерата. Прокарвайки длани по хлъзгавата каменна стена, Джо най-сетне зърна от претрезен ченощно небе, съвсем малко по-светло от тъмната пещера. Стигна до отвора и спря. Този предел бележеше началото на истинската емисия. Още не бе напуснала крепостта, но сега щеше да прекоси отвъд. Тя погледна към бащината ръкавица с скритото острие и прекрачи навън. Въздухът миришеше на пепел в старо огнище, гората оживя около нея. Зад гърба и сенките на скалите заблуждаваха окото и скриваха пролуката в ската. Джо се разтревожи дали ще успее да я открие на връщане. Ако успееше да се върне. Надяваше се да успее, но това не засягаше мисията й. Комарите, жегата и влагата бяха още по-неприятни в долините и деретата, поредното доказателство за издръжливостта на монголите. Джо видя почернелите останки от дърветата, опожарени при последната битка, но хората от степите явно бяха прибирали мъртъвците си. Тя се завтече като фурия на юго-исток, търсейки прикритието на сенките. Сякаш чуваше тоягата на Кан да отмерва времето от крепостта над нея. Постара се обаче да прогони натрапчивия спомен и да се съсредоточи върху безшумното движение към лагера на монголите. Измина бързо дългия път и скоро стигна до първите кръгли шатри на монголите. Имаше стражи, но щеше да ги избегне лесно, по-добре, отколкото да ги убие. Не биваше да рискува да вдигне тревога, преди да настъпи решителният момент. Продължи напред, спираше, ослушваше се, оглеждаше се. Постовите бяха дисциплинирани и точни, за да се промъкне между тях, и беше нужно единствено търпение. Кожените шатри, скрепени с отделани колове, бяха разположени в строг порядък и навсякъде имаше коне. Джо беше чувала за привързаността на монголите към бързоногите животни, ала се питаше дали конете обичат ездачите си, довели ги в летния зной с рояци мухи. Размерът на лагера първо я впечатли, после я порази. Изуми я и великолепието на някои шатри. Стотици дървета бяха изсечени, за да освободят място за хилядите шатри, а ханът и приближените му явно бяха донесли малки дворци от севера. Суетата им щеше да улесни Джо да определи коя шатра принадлежи на Мьонг Кехан. Трябваше просто да открие най-голямата и най-разкошната. Забеляза я не след дълго. Двама войници пазеха входовете, нямаше как да се прокрадне между тях. От сенките Джо изстреля две стрели от арбалета почти едновременно и двама войници паднаха безшумно, стиснали вратовете си. Тя прескочи телата им и влетя в шатрата. От дебелите гради над нея висяха фенери, пушекът от пламъците им и от благовонията закриваше като пелена високия таван.
Стените бяха покрити с коприна и гоблени, бели дървени паравани, резбовани и украсени с скъпоценни камъни и благороден метал, разделяха пространството на коридори и зали. Джа разполагаше с секунди, преди да открият убитите постови отвън. Тя се промъкна до масивна дървена колона и се изкатери по нея като по дървесен ствол. Стигна до подпорните гради над параваните и огледа помещенията. От наблюдателницата си под тавана лесно щеше да открие Хана. Така се и оказа. Бързо различи трапезарията, тронната зала и покоите. Из шатрата имаше стражи, но горе имаше добро укритие, а по широките гради щеше да пропълзи незабелязана до постелята на Хана. Джа застана точно над него, спря за миг и го погледна от високо. Беше едър, силен мъж. Колко ли живота бе погубил? Колко ли жертви лежаха в краката му и в нозете на неговите предци? Отвън настана суматоха, гласове вдигаха тревога. Тялото на Джа се изопна. Трябваше да действа. Веднага. Скочи от градата право в леглото на Хана и острието на баща и се заби мигновено в гърлото му. Очите му се отвориха рязко, устата му зяпна, но не издаде звук. Джа задържа погледа на умиращия, докато кръвта спря да шурти от раната и духът напусна тялото като празна черупка. Джа скочи от леглото и се изкатери отново върху градите. В същия момент Оуен забеляза камата до ризницата на Хана, близо до постелята. Джа нямаше представа какво е това, но той познал оръжието. В спомените на Вариус бе държал в ръка двойника му. Второто острие от райския тризъбец. Джа обаче се бе съсредоточила върху бягството. Трябваше да побърза, защото откриеха ли мъртвия Хан, в шатрата нямаше да остане безопасно укритие. Отвън се надигна още по-силна врява. Повечето стражи в шатрата се спуснаха към входа, откъдето долиташе шумотевицата, или към покоите на Хана. Джа пое в обратната посока. Скочи на земята близо до изхода и излезе от шатрата. Двамата постови паднаха мигом, единият прострелен с арбалета, другият – с пронизан от ножа и врат. Този път обаче имаше и други войници. Сочеха я с крясъци и вадеха сабите си. Скоро щяха да полетят и стрели. Тя побягна между шатрите. Понякога се покатерваше върху тях и долавяше как кожата се огъва леко под стъпалата й, а дървените подпори проскърцват. Монголите се спуснаха по дири, разбуждайки целия лагер. Стаен зад мислите й, Оуен се разтревожи за Джа. Молеше я да побърза, както я пришпорваше Кан. Единственият и шанс бе гората на няколко стотин метра от обширния лагер, разстояние, наглед невъзможно, ала тя го пробяга, изострила сетива и насочвана от интуицията. Въпреки страха Джа се усмихваше при всяка крачка и се смееше с всеки дъх. Бе отмъстила за баща си. Бе почела паметта му. Острието му бе изпълнило отредената задача. Дори да я заловят, беше постигнала поставената цел. 10. След вечерята Дейвид лежеше в стаята си, будуваше и мислеше. Нещо около етера го тревожеше още от ранния следобед. Не сподели с другите, но имаше връзка с въпроса на Грейс. Какво би ти казал татко сега? Тя едва ли предполагаше, че е взел думите и сериозно, ала той наистина се замисли. И осъзна, че какво би казал баща му, зависи от това какво знае, а в момента баща му не знаеше много. Всъщност никой от тях не знаеше, защото не бяха разпитвали. Бяха твърде заети да мислят за симулациите. Когато обаче той отдели време да поразмишлява, анимус внезапно му заприлича на средство за отвличане на вниманието. После си спомни как Монро бе описал Абстерго и тамплиерите. Запита се, ако хората от Абстерго нарочно ги карат да се съсредоточат върху едно, анимус, значи ли това, че има друго, за което тамплиерите не искат да ги разпитват? И какво е то? Първо му хрумна, че отговорът се крие в самия етер, защото дори не бе зървал какво става в останалите сгради. Струваше му се странно, но Грейс и Шон, изглежда, не проявяваха никакъв интерес. Дейвид обаче беше любопитен и реши да направи нещо. Скоро след един посред нощ той стана, облече се и се измъкна крадешком от стаята. Никога не бе излизал по това време. Етерът беше тих и тъмен, ала някак си жив, вдишваше въздух през вентилаторите, през стъклата дори долетя приглушен крясък на сова или на някаква друга птица в гората. Дейвид прекоси тихо мълком коридора, после втори и трети чак до остъкления мост към съседната сграда. Сигурно навсякъде имаше охранителни камери и нищо чудно да го хванат всеки момент. Искаше да види възможно повече, преди да го забележат. Входната врата на моста бе затворена, но се оказа отключена.
той тръгна бързо по високия стъклен тунел сред гората, която го заобикаляше от всички страни. В далечния край влезе в сграда, където не беше стъпвал преди. Приличаше много на мястото, където живееше с сестра си и другите. Почуди се дали в някои от стаите не спят деца като тях. Може би целият комплекс приютяваше участници в изследователските проекти на Абстерго. Продължи напред и стигна до втори тунел. Той обаче не се отвори. Електронната ключалка имаше сензор за пръстов отпечатък и екран за въвеждане на код или парола. Дейвид пристъпи да огледа устройството отблизо и в същия момент в отсрещния край на коридора се чуха приближаващи стъпки. Шмугна се бързо в странична ниша, събуси обувките и се залепи до стената. Вратата се отвори и през нея мина охранител. Човекът изобщо не се огледа. Дейвид се прокрадна на пръсти зад него и успя да се вмъкне, преди вратата да се захлопне с съскане и прищракване. Намираше се в по-дълъг стъклен проход, който сякаш се спускаше надолу и изчезваше в мрака сред гората. Дейвид се обуи и погледна назад към заключената врата. Охранителят го накара да се замисли какво ли ще го сполети, ако го хванат да се промъква така. Вкъщи ли ще го изпратят? Баща му нямаше да остане доволен. Дрогата и кварталните банди го тревожеха. Честно казано, Дейвид също се страхуваше. Но може би Исая ще направи нещо по-лошо, вместо просто да го изгони. Реши, че щом е стигнал до тук, най-добре да продължи напред и да види повече, преди да го хванат. Тръгна бързо през тунела. Наклонът, който бе забелязал, се оказа стълбище над планинския склон. Дейвид слезе по него и стигна до друг коридор. След няколко метра застана пред врата, която сякаш водеше към вътрешността на планината. Част от комплекса се намираше под земята. Дейвид опря ухо във вратата и се ослуша, преди да я отвори. Не чу нищо. Побутна я и откри, че не е заключена. Ярки лампи осветяваха коридора, където влезе, и той замижа, докато очите му се приспособят. Тази част от етера изглеждаше по-строго охранявана. Коридорът се разклоняваше в четири посоки и Дейвид реши да тръгне право напред. Всички врати, край които минаваше, бяха с електронни ключалки и нямаше как да надникне в стаите. Продължи крадешком напред, на острил слух. Коридорът изведнъж стана по-широк и свърши пред двукрила врата. Дейвид мина през нея и влезе в грамаден гараж, пълен с коли, пикапи и миниванове като онзи, довел ги за пръв път в етера. Един автомобил обаче привлече погледа му, черен като нощна сянка, с овална източена броня, под която явно се криеше малък реактивен двигател и огромни гуми. Затъмнените предни стъкла опасваха сякаш пилотска кабина, а задната броня се повдигаше нагоре като хълбок на дебнеща пантера. Колата беше невероятна. Дейвид пристъпи към нея, не се стърпя и пробва вратата. Отвори я, седна зад вулана и се почувства като в космически кораб. Командното табло бе осеяно с активиращи се с допир екрани и контролни бутони. Дейвид затвори вратата, хвана широкия вулан и си представи, че управлява автомобила. После реши да не се застоява повече. Понечи да излезе, но забеляза, че в далечния край на гаража се отваря масивна врата. Снишен на седалката, видя през нея да влизат няколко автомобила. Паркираха близо до него и фаровете им угаснаха. Жена в подобие на военна униформа слезе от първия ван. После Исая, както винаги в тъмен костюм, се появи иззад двукрилата врата. Тръгна към униформената жена и заедно приближиха до автомобила, където Дейвид се криеше разтреперен. Двамата заговориха и приглушените им думи се процедиха през стъклото на колата. «Те са тинейджери, Кол», каза Исая. «Не разбирам какво ви е затруднило». «Асасините очевидно са ги обучили», отвърна жената. «Особено единият, Хавиер, изглежда е много способен». Дейвид усети как косъмчетата по врата му настръхват. Явно ставаше дума за Оуен и Хавиер. Би било невероятно съвпадение да говорят за други тинейджери, единият от които се казва Хавиер. «Щеше да е по-лесно, ако задачата ни не беше да ги заловим», отбеляза Кол. «Както и да е. Скриха се на ново място, нямаме представа къде. А и вероятно имат достъп до Анимус». «Точно това ме притеснява, кимна Исая, и задачата ти се променя. Сигурно ще ти олекне, защото целта вече не е задържане. Моля. Асасините в никакъв случай не бива да се доберат до тези генетични спомени, дори това да значи, че аз няма да успея. За съжаление си упълномощена да отстраниш и двамата». Дъхът на Дейвид секна. Не би могъл да сбърка смисъла на думите.
Искаха да убият Хавиер Йоуен и внезапно всички предупреждения на Монро за тамплиерите се върнаха в ума му. Колко са опасни и безпощадни. Разбрано, каза жената. Непременно ги откриете. Дръжте ме в течение. Исая се обърна и излезе от гаража, а Кол и другите агенти разтовариха автомобилите. Дейвид остана свит на седалката, потен и толкова неподвижен, че мускулите и ставите го заболяха. Най-сетне обаче гаражът утихна и опустя. Дейвид чака дълго, преди да дръзне да вдигне глава и да се озърне. Увери се, че пътят е чист, излезе от колата, мина бързо през двукрилата врата и прекоси коридора и остъкления тунел над планинския склон. Входът към втората сграда отново беше заключен, само че този път не се чуваха ничии стъпки. Дейвид се притаи в сянката на най-близката ниша с надеждата от някъде да се появи охранител. Чака цяла вечност, но търпението му бе възнаградено. Отново мина накосъм през пролуката, преди вратата да се затвори. Прекоси тунела през дърветата и се върна в своята сграда. Почуди се дали да събуди Грейс или да изчака още няколко часа до сутринта. И в двата случая обаче трябваше да се обадят на баща си и да се махнат от тук. Вървеше към стаята си и мислеше какво да му каже, когато зад него се чу глас. «Хей, какво правиш?» Дейвид се паникьоса и импулсивно се обърна рязко надясно. Удари се в стената, после отново и отново, както муха се блъска в прозорец. «Хей, добре ли си?» извика охранителят. Дейвид налетя още веднъж срещу стената, после охранителят го сграбчи за рамене и го обърна към себе си. Дейвид се престори, че се събужда. «А?» придаде си объркан и уплашен вид и разтърка очи. «Къде?» «На сън ли ходеше?» попита охранителят. «Сигурно». Дейвид примигна и потри глава. «Не ми се е случвало отдавна. Дали е от Анимус?» «Не знам». Мъжът сбърчи лице и мустаците му се накривиха. «Връщай се в стаята си, аз ще уведомя доктор Бибио». «Добре». Дейвид се прозя. «Благодаря, че ме събуди». Обърна се и тръгна право към своята врата. Охранителят го съпроводи и му кимна, преди да влезе. Малката спалня, която до тогава му се струваше по-просторна от стаята му в къщи, внезапно му заприлича на затворническа килия. Звезда, не успя да заспи. Лежеше буден и обмисляше какво да каже на другите. Страхуваше се, че щом охранителят изпомене как се е разхождал на сън, Виктория ще поиска записите от камерите, за да провери какво е вършил. Щом Исая беше готов да убие Оуен и Хавиер, не би пощадил и него. Когато будилникът най-сетне иззвъня, Дейвид се изкъпа надве на три, облече се бързо и отиде в общата зала. Наталия вече беше там, ядеше йогурт. Дейвид седна до нея и затупка с крак. Минаха няколко минути. «Какво?» попита Наталия. Дейвид се намръщи. «Какво?» «Изглежда искаш да кажеш нещо». «Да», кимна Дейвид. «Но ще изчакам да дойдат Грейс и Шон». Наталия се зае отново с йогурта. «Добре». Сестра му се забави много, но пък Шон се появи веднага след нея. Взеха си храна и седнаха. Дейвид се приведе към тях. «Трябва да се махнем от тук». «Защо шепнеш?» попита Грейс. «Защото не искам да ме чуят», отговори Дейвид. «Очевидно. И съм сериозен. Трябва да се махнем». «Къде ще отидем?» поинтересува се Шон. «Вкъщи», отвърна Дейвид. «Но сигурно и там не е безопасно». «Какви ги говориш?» повдигна вежди Грейс. Дейвид им разказа всичко. Как е излязъл от стаята си да разузнае, как е открил черната реактивна кола и какво е казал Исая. Обясни им как навръщане е излъгал охранителя. Изслушаха го със свъсени вежди и сбърчени чела. Когато приключи, Шон поклати глава. «Съчиняваш си». «Не си съчинявам». «Тогава си сънувал», предположи Шон. «Може наистина да си ходил на сън». «Не съм», възрази Дейвид. Тримата се спогледаха. «Не съм сънувал», повтори Дейвид, вече притеснен не на шега. «Помисли», подхвана Шон. «Тук сме от седмици и винаги можехме да си тръгнем. Отнасят се добре към нас. Изведнъж изтърсваш обаче, че искат да убият Оуен и Хавиер. Не ти вярвам. Тамплиерите не са каквито ги представяше Монро. Работят за доброто на света. Точно това правим с Исая в момента». «Така иска да мислим». Дейвид се обърна към сестра си. «Трябва да се обадим на татко». «И какво ще му кажем?» попита тя. «Как зад Абстерго всъщност се крие тайно общество и хората в него избиват деца?»
Да, кимна Дейвид. Знаеш ли какво мисля? Грейс повдигна вежда и го изгледа отвисоко, както се полага на по-голяма сестра. Мисля, че си прекалил с играта на световни войни. Това не са измишльотини. Възкликна Дейвид. Сестра си ми, защо не ме подкрепеш? Винаги те подкрепям, отвърна Грейс. Няма ли ти да ме подкрепиш поне веднъж? Мислиш, че не те подкрепям? Да. Старая се да останем тук, а ти какво правиш? Промъкваш се нощем. Ще ни изхвърлят заради теб. Дейвид се отдръпна назад. Единствено Наталия не бе продумала. Обърна се към нея. Ти какво мислиш? Тя побутна настрани празната чаша йогурт. Определено нямам доверие на Абстерго. Но не съм убедена, че биха убили Оуен и Хавиер. Дейвид се смая. И тримата бяха идиоти. Хей! Наталия протегна ръка над масата към него. Не мисля, че лъжеш. Не знам обаче дали си чул правилно какво говорят. Дейвид знаеше какво е чул и видял. Просто не можеше да ги накара да му повярват. Разбираш ли от какво се отказваме, ако си тръгнем? Попита Шон. Парите ли имаш предвид? Отвърна Дейвид. И те са важни, вметна Наталия. Но не са всичко, добави Шон. Тръгнем ли си, отказваме се от възможност, каквато няма да намерим никъде. Не съм готов да я пропусна. Яс, додаде Грейс. Нямаше, значи, никаква надежда. Дейвид искаше да си отиде, но не би оставил сестра си, а без подкрепата на Грейс не би успял да убеди баща си да дойде да ги вземе. Той се облегна назад с чувството, че се е плъзнал в някакъв паралелен свят, където просто се налага да забрави, че Исая иска да убие двама негови приятели и да продължи с симулациите в Анимус, все едно нищо нередно не се е случило. Тръгвам, Шон избута количката назад. Доскоро. Яс тръгвам, каза Грейс и стана. Дейвид я погледна и тя почака малко. Обикновено излизаха заедно, но този път той скръсти ръце и нищо повече. Тя подбели очи и се отдалечи, оставяйки го сам с Наталия. Каза, че Абстерго не ти вдъхва доверие, подхвърли Дейвид. Да. Защо? Защото знам, че имат таен план. Не ни казват всичко. Но това не значи, че са убийци. Монро обаче каза. Монро също имаше таен план. И на него вярвам колкото на Абстерго. Предлагам да почакаме и да видим какво ще стане. Съгласен? Дейвид не отговори. Наталия се изправи. Идваш ли? След малко. Добре. Тя изхвърли чашката от йогурта и излезе от залата. Дейвид поседя още няколко минути до масата. После, понеже не виждаше какво друго би могъл да направи, стана и последва другите. Прекоси коридора и свари Виктория да го чака в стаята с неговия анимус. Дейвид, кимна му тя. Радвам се, че дойде. Разбрах за малкото ти приключение с нощи. Да. Внезапно го обзе паника. Какво ли още беше разбрала? Охранителят ми каза, че си се блъскал в стената. Притеснена съм, защото ходенето на сън и други проблеми с съня понякога се дължат на ефекта на преливането. Така ли? Да. Ще те наблюдаваме внимателно. Може да се наложи дори да заключваме вратата на стаята ти нощем, докато се уверим, че си в безопасност. Думите й му прозвучаха много зловещо, но Шон и Грейс сигурно щяха да кажат, че е за негово добро. Май не искам да заключвате вратата. Само временно, успокои го Виктория. Разпоредих също да ми дадат записите от камерите, за да видя какво става. Дейвид се паникьоса още повече и сърцето му заби трескаво. О! Не се смущавай, каза тя. Просто не искам да ти се случи нещо лошо. 11. Оуен отново беше в центъра на събитията, а Хавиер бе принуден да си кротува и да гледа как Грифин наблюдава симулацията на приятеля му в лъскавия нов анимус. Но все едно. Така стояха нещата и точно за това се бе отдръпнал от Оуен. На него самия му се бяха струпали достатъчно неща, та да се разправя и с проблемите на Оуен. Сега обаче беше друго. Не можеше да се сърди на приятеля си. Чувстваше, че му е длъжник. Това обаче не значеше, че не се отекчава до смърт да седи и да чака до втръсване. Ребека си беше тръгнала преди няколко часа. В порутената плевня, видите ли, били паркирани две коли. Тя бе поела с едната, вероятно на поредната асасинска мисия. Другата обаче си стоеше в плевнята и Хавиер сериозно се изкушаваше да я подкара на някъде. Но накъде? Не случайно се криеха на среднището.
Тамплиерите бяха по петите им и разполагаха с значително числено превъзходство. Хавиер започваше да си мисли, че в основни линии това е да си асасин, постоянно бягаш и се криеш, най-често сам. До някъде точно така се бе чувствал и той през почти целия си живот. В трети клас разбра, че е различен. В седми клас му даде име. После дълго криеше почти от всички, че е гей, и се чувстваше много, много самотен. Положението се подобри, когато разкри истината пред родителите и брат си, а след като сподели и Солен, още частица от самотата си беше отишла. Мислеше обаче, че никога няма да се освободи напълно от нея. Детето у него винаги щеше да му нашепва, че играе роля. Просто се преструва, че е като другите. Гладен ли си? Попита Грифин, седнал пред компютърния екран, където следеше симулацията на Оуен. Да, отговори Хавиер. В онзи ъгъл има малък хладилник. Ребека сигурно го е заредила. Хавиер стана от щайгата, която му служеше като стол. И отиде да провери. Отвори вратата, усети как отвътре гулъхва студи откри зеленчуци и пакети с тофу, гръмко оповестяващи, че има вкусна пуйка и кашкавал. Ребека случайно да е вегетарианка. Осведоми се той. Да, защо? Грифин го погледна през рамо. Хавиер кимна към хладилника. А, ужас! Каза Грифин. Пазарски плик върху хладилника съдържаше хляб с пшеничен зародиш. Волю-неволю Хавиер си направи сандвич от непуйка и не кашкавал и подвикна на Грифин. Искаш ли? Асасинът се позамисли, после кимна неохотно. Хавиер направи още един сандвич и му го подаде. В момента е в монголския военен лагер. Грифин посочи кода, нижещ се по екрана, и предшественицата на Оуен, която се прокрадваше край шатрите. Искаш ли да дръпнеш стол и да гледаш? Тук съм си добре, отговори Хавиер и седна пак върху щайгата. Не искаше да гледа. Искаше да прави нещо. Нещо реално, а не преиграване на стар спомен в анимус. Колко още ще е там? Попита той. Нямам представа, отвърна Грифин, вече преполовил сандвича. Приятелят ви Монро не ни остави пътна карта. Картата би свършила работа, преди Монро да ги въвлече в тайния подземен свят. Хавиер си спомни онзи пръв път в анимус, когато Оуен се надяваше да докаже невинността на баща си с помощта на генетичната памет. Съдът едва ли би приел подобно доказателство, но пък Оуен едва ли очакваше точно това. По-скоро искаше да докаже нещо на себе си. Тази мисъл даде идея на Хавиер какво би могъл да направи. Как наистина да помогне на Оуен и същевременно да постигне нещо важно. В коженото му яке имаше доста снаряжение, останало от бягството им порано през нощта. Искам да се поразходя, каза той. Грифин му хвърли кос поглед през рамо. Не е добра идея. Ще полудея, човече. Трябва да подишам чист въздух. Грифин изсумтя. Наоколо няма нищо. Хавиер стана от щайгата. Няма да се отдалечавам. Грифин най-после се обърна към него, погледна го в очите и рече. Добре. След 20 минути да си тук. Не ме карай да те търся. Трябва да следя симулацията. Хавиер кимна и се изкачи по стълбите от асасинското високотехнологично убежище до призрачната къща горе. Не възнамеряваше да се връща след 20 минути, но Грифин беше свързани ръце. Сигурно щеше да се ядоса, ала не би оставил Оуен без надзор в анимус. Ядосан или не, все едно. Така или иначе цялата работа засягаше Оуен, а не него. Навън беше тъмно както преди, къщата все още беше скърцащ скелет от ръждиви пирони, трески и прахоляк. Хавиер излезе през предната врата, затвори я грижливо, увери се, че електронната ключалка прищраква, после тръгна право към плевнята. Беше излязъл вятър, повеите люлееха дърветата и високата трева. Хавиер вдигна качулката, пъхна ръце в джобовете си и поприведе глава. Широката врата на плевнята се отвори пискливо стенание. Зад нея бе паркиран най-обикновен седан. Следващият проблем бяха ключовете. Хавиер нямаше представа как се пали кола с жички и се надяваше асасинският протокол за бягство да изисква ключовете да са в автомобила. Оказа се точно така, бяха под постелката под краката му. Той включи двигателя и потегли полека без фарове, докато излезе от плевнята и подмине къщата. Очакваше Грифин да изскочи навън, но асасинът не се появи. На стотина крачки от къщата Хавиер пусна фаровете, даде газ и пое по обратния път към града. Звезда, звезда, звезда. Полицейският склад дори не беше под строга охрана.
Двамина в сини униформи стояха на пост пред вратата, но Хавиер не смяташе да влиза през главния вход. Не беше сигурен дори дали не си губи времето. Искаше обаче да направи нещо за Оуен, за да компенсира годините, когато го бе изоставил без обяснение. Телена ограда с шипове отгоре опасваше склада, охранителни камери в ъглите на мрежата и на сградата обхождаха района. С по една стрела от арбалета Хавиер извади от строя най-близките камери. После се изкатери по оградата и се прехвърли над шиповете, приземявайки се леко на крака. Втурна се към стената на склада и запълзя нагоре. Отначало имаше чувството, че се е върнал в спомените на Кормак и се катери по нюйоркските сгради. После обаче, в реалния свят, нещата станаха по-трудни. Пръстите му отмаляха, мускулите затрепериха. Той застина, вкопчен във вертикалната повърхност, и вдигна поглед. Най-близкият прозорец се намираше чак на 20 стъпки над него. Нямаше да успее. След миг ръцете му се плъзнаха и падна тежко на земята. Явно ефектът на преливане имаше граници. Десният глезен го заболя, но Хавиер не мислеше да се отказва. Прокрадна се по край стените на склада и откри товарна рампа и заден вход. Задейства електромагнитна граната, въз старата електронна ключалка из щрака и вратата се отвори. В склада се озова сред безброй високи рафтове, по които се редяха кашони с всевъзможни размери и форми. Обходи бързо етикетите и разбра, че са подредени по дата и номер на делото. Знаеше горе-долу кога се е провел процесът срещу бащата на Оуен, но не и номера на делото. Сведе търсенето до определен период от време и зачете етикетите по кашоните, катерейки се нагоре-надолу по етажерките. Едва след 45 минути откри каквото му трябваше и издърпа кутията от рафта. Остави кашона на пода и го отвори. Вътре имаше оранжеви пликове с улики, видеозаписи от охранителни камери, дилзи и цял куп папки и протоколи. Надяваше се сред тях да има нещо, което да закрие случая за Оуен, по един или друг начин. Ще проверя там, чу се женски глас от отсрещния край на помещението. После проехтяха стъпки. Хавиер грабна кашона и побягна безшумно в обратната посока, снишавайки се за драфтовете. Стигна до товарната трампа, но на пътя му се изпречи полицай. Хавиер се спусна към него, блъсна го с рамо и двамата паднаха на земята. Кашонът се смачка, но Хавиер не го изпусна. Скочи на крака, излетя през вратата и се втурна към оградата. Натам. Изкрещя полицаят зад него. Хавиер хвърли поглед през рамо и видя, че мъжът тича след него с ръка на хълбука. Бръкна в джоба на якето, извади пушечна граната и я метна назад. Експлозията замъгли въздуха на 15 на стъпки, давайки възможност на Хавиер да спре и да зареди арбалета с сънотворни стрели. Щом полицаят се появи, той го простреля и след секунди мъжът се строполи на земята. Оградата се намираше на 10 метра, но нямаше да успее да я изкатери с кашона. Трябваше да мине през нея. Зад него пак се надигнаха викове, другите полицаи го настигаха. Хавиер извади граната, каквато не бе използвал преди. Нямаше представа дали ще му свърши работа, или ще го вдигне във въздуха, но я хвърли отдалеч към оградата и се просна на земята. Ушите му писнаха от взрива, обсипаха го чакъл и прах, дребни камъчета се забиха в темето му. Щипеха, но не бяха болка за умиране. Той скочи пак на крака, щом пушекът се разнесе. Тесен нащърбен отвор зееше в оградата, може би щеше да мине, може би не. Хукна към него, единственият му изход, метна кашона през пролуката, после се провря. Разкъсаната тел захвана якето му, но той го освободи и побягна към колата. На няколко крачки от нея хвърли още една пушечна граната, за да се скрие от погледа на полицаите, и измина последните метри на спринт. Отвори вратата на автомобила, запрати кашона вътре и скочи зад вулана. След секунда запраши по пътя, хвърляйки поглед към огледалото за задно виждане. Не забеляза кръжащи сини светлини, но чу вой на сирени. Не го преследваха, явно се бяха насочили към склада. Въпреки това сърцето му не забави ход и дишането му не се успокои, докато не стигна до магистралата извън града. Докато караше, небето на изток просия от първото зарево на изгрева. Върна се в призрачната асасинска къща 3 часа след като бе тръгнал. Слънцето вече се издигаше над хоризонта. Докато паркираше колата в плевнята, се запита какво ли ще му стори Грифин, но грабна решително кашона и отиде да разбере. Грифин вече стоеше на верандата с скръстени ръце и гневен поглед. Тук ли ме чакаше през цялото време? Попита Хавиер.
Грифин изглеждаше готов да избухне в пламъци. Следя те, откакто тръгна, дребосък. Мислиш, че можеш да ми откраднеш колата ли? На Хавиер му хрумна, че този човек редовно убива хора и навярно е разумно да продължи с помирителен тон. Съжалявам, каза той и пристъпи към асасина. Не съм. Грифин го сграбчи за яката и го придърпа по-близо. Не знаеш по колко тънъклет стъпваш. Ще ми кажеш ли какво надруби в полицейския склад? Отидох заради Оуен. Хавиер разклати кашона. Това са уликите срещу баща му. Думите му сякаш поохладиха гнева на Грифин. Той го пусна и изръмжа. Влизай вътре. По-късно ще се занимаем с това. Хавиер го последва и двамата слязоха по стълбите в мазето. Оуен седеше отпуснат в стола за анимус и Грифин се върна безмълвно пред компютърния екран. Хавиер сложи кашона върху масата, за да разгледа по-внимателно какво съдържа. Извади всичко и го подреди върху стъкления плот. Пликовете с улики бяха лесни, но папките изискваха четене и подреждане. Имаше доклади от местопрестъплението, снимки, резултати от аутопсията на охранителя в банката, свидетелски показания, стенограми от разпити, финансови извлечения. Хавиер разстла всички книжа и отстъпи назад, потривайки брадичка. Да постъпиш грешно, воден от правилни подбуди, си остава грешка, изрече Грифин зад него. Казва го човек, който убива хора. И всъщност бих направил същото. Грифин кимна. Знам. Това е проблемът. Ами ако те бяха заловили? Арестували? Ако те бяха проследили до тук? Не ме проследиха. Достатъчно умен си да разбереш какво искам да кажа. И съм достатъчно умен да не ме хванат. Грифин приближи до масата и огледа уликите. Асасините имат кредо, рече тихо той. Бяха тайно общество. Имаха кредо, разбира се. Хавиер обаче преглътна саркастичния отговор, защото долови колко е сериозен Грифин. Три правила, продължи асасинът. Дръж острието си далеч от плътта на невинните. Оставай скрит пред очите на хората. Не подлагай на риск братството. Хубаво, кимна Хавиер. Звучи. Просто. Явно не е чак толкова просто, след като днес наруши третото правило. Не съм член на братството. Още не, съгласи се Грифин. Но участваш в тази война, независимо дали ти харесва или не. Рано или късно ще се наложи да избереш страна. Иска ми се да избереш нас. За твое сведение, рече Хавиер, Монро ни предупреди какво ще стане. И по-точно. Каза ни, че вие и тамплиерите ще се опитате да ни привлечете в своя лагер. Прав е бил. Каза ни също да не вземаме страна. Е, може би нямате избор. Хавиер се подсмихна. А уж асасините се застъпвали за свободната воля. Схванах иронията. Но още не си готов за това. Грифин не отговори. Върна се пред компютъра. Хавиер поклати глава и пак заоглежда уликите. Оуен винаги повтаряше, че някак си са натопили баща му. Поставили са му капан или нещо такова. Трудно беше обаче да се обясни как така пистолетът, с който е убит охранителят, се е оказал в колата на баща му. Как можеха да се оспорят пръстовите отпечатъци на местопрестъплението? И хазартните дългове, снабдяващи баща му с мотив в размер на 100 067 долара. Хавиер не искаше да повярва и не би го казал никога на Оуен, но истината бе, че той вероятно също би гласувал виновен. Тръсна глава да прогони тази мисъл, огледа пак масата и си кимна доволно. Щом приключи с симулацията, Оуен ще прегледа всичко. Все ще открие нещо пропуснато, и от него, и от съдебните заседатели. Взе една комбуча от малкия хладилник на Ребека и седна пак върху щайгата, втренчен в темето на Грифин. След минути въпросната обръсната глава се приведе към монитора. Твоето момче загази, рече асасинът. Хавиер стана. Той ли? Предшественицата му. Хавиер прекоси стаята и погледна на драмото на Грифин. Видя китайката да тича през лагер с громадни шатри, следвана буквално от цяла монголска армия. Някаква следа от тризъбеца. Да, процеди през зъби Грифин. 12. Думите на Дейвид разтревожиха Наталия. Нямаше как да не го признае. От самото начало имаше едно на ум за Абстерго и тамплиерите, но не подозираше, че биха убили някого, особено дете. Може би в миналото, ала днес, в модерния свят, това звучеше по-скоро като безумна конспиративна теория. Колкото и невероятна да изглеждаше обаче, историята на Дейвид засили съмненията на Наталия.
Те витаеха в ума й, докато чакаше в своята стая за симулации. Виктория влезе с доста разсеян вид и изморени, зачервени очи. И така. Наталия, подхвана тя и се взря в таблета, сякаш да си припомни нещо. Докъде бяхме стигнали? А, да. Добре. Наред ли е всичко? Попита Наталия. Разбира се, отговори Виктория. Готова ли си за симулацията? Да. Наталия влезе в металния цилиндър и Виктория започна да свързва кабелите с същото обезпокоително отнесено изражение. Наталия реши да поопипа почвата. Открихте ли Оуен и Хавиер? Виктория застина. Погледна към нея. Защо питаш? Настроението в стаята се промени и Наталия се почувства като баян, стъпил на вражеска земя. Изглежда бе допуснала грешка. Просто се чудех. Тревожа се за тях. Виктория затвори очи и кимна. И аз се тревожа за тях. Знам какво представляват асасините. Продължи да свързва Наталия към Анимус. Вярваш или не, на времето дори им помагах, макар да не станах една от тях. Тамплиерите ми дадоха втори шанс и ми показаха по-добрия път. Ще помогнем и на приятелите ти. В момента обаче трябва да се съсредоточим върху най-належащата задача. Тя се премести до контролното табло. Добре, съгласи се Наталия, доволна, че сменят темата, поне за сега. Готова ли си? Да. Звезда, звезда, звезда. Баян стоеше зад последната редица шатри и скърбеше за Ландъчън. Бойният дух на ордата бе помръкнал след смъртта на генерала. Всички се питаха какъв ли знак е това и дори великият хан се бе оттеглил като буреносен облак в шатрата си. Говореха, че спи по цели дни. Нощната атака бе проведена безупречно и съобразно всичко, което знаеха до тогава. Войниците на Сун никога не бяха напускали крепостта, ала този път се бяха появили като духове сред гората. Някъде сигурно имаше таен проход, вероятно пещера. Друго обяснение нямаше и Баяна реши да открие скрития подстъп към града. Отиде при командира си, обясни му какво е намислил и поиска разрешение през нощта да проучи терена край крепостната стена. Получи позволение и прекара деня в подготовка и почивка. Беше будувал през цялата предишна нощ и през тази също нямаше да мигне. Подволми се дали да вземе двама бойци от своя отряд, но реши, че е по-вероятно да остане незабелязан, ако действа сам. Когато слънцето се скри и шлейфът на залеза се свлече зад хоризонта, Баян си сложи ризницата, припаса сабя и взе лък. Изрече молитва към бащата небе и се измъкна от лагера. Почувства се в опасност, обаче едва след като прекоси защитния вал на северозапад близо до планината. Гората му предлагаше сенки и укрития, през които се запромъква безшумно към портата Хугло. По пътя си раздвижваше гъстелака и раздразнените комари нападаха пръстите, ушите и врата му дръско като бойци от степите. Стигна до поле сражението и усети, че още мирише на изгоряло отпадналите дървета, превърнали се в черни въглени. Миризмата прогонваше насекомите и му осигуряваше временно облегчение от жилата им. Баян успя да огледа околността по-спокойно и разсъдливо, отколкото по време на нападението. Каменната арка на портата се издигаше над стръмния планински склон, стъпалата и стените се извисяваха на 50 стъпки над земята. По цялото протежение на стената горяха факли и известно време Баян наблюдава стражите, уверени в непробиваемата си защита и безочливо предизвикателни. Гневът му към тях прерасна в омраза, задето бяха убили Ландъчън. Наталия обаче долови по-дълбоката причина за ненавистта му, войниците на Сун бяха пробудили съмнение у него. Баян тръгна на запад в опит да се върне по стъпките си. Спомените от онази нощ се надигнаха като мъгла от земята. Бойните викове, мирисът на кръв. Тялото на Баян се изопна, сякаш всичко се повтаря, и сърцето му заби като чук в гърдите. Откри мястото, където го нападна войникът без ухо. Онзи, който едва не го уби и сигурно щеше да го надвие, ако артилерийският огън не го бе разсеял за миг. Тялото го нямаше, разбира се. Баян обаче застана там, където възрастният боец беше паднал, и обходи с поглед пролуките между дърветата. Тук бе отправната точка, откъдето да търси входа на тайната пещера. В тишината той долови тихо ръмолене, недалеч от високо се стичаше ручей. Възможно бе водата да излиза от проход в скалите. Баян се насочи към бълбукащия поток. Прокрадваше се снишен от дърво до дърво, защото ако наистина имаше таен вход, вероятно го охраняваха. Нямаше смисъл да го открие и да го заловят, преди да съобщи какво е намерил.
Сега водата швъртеше по-наблизо, ала изведнъж се чу друг звук, тих плисък и леки стъпки. Баян се сниши до земи и залегна в мрака. Не видя откъде дойде врагът. Проследи я обаче как слиза по хълма, облечена в черно. Явно не го забеляза и той реши да я плени, вместо да търси прохода. Подложена на мъчения, съгледвачката щеше да разкрие доста неща. Баян се спусна след нея, но не успя да я настигне. Тя летеше през гората, сякаш земята я познава и приветства, а към Баян се отнася враждебно. Планината го препъваше, оплиташе го, шибаше го с клонаци, жилеше го, докато съвсем изгуби от поглед съгледвачката. Неуспехът му свидетелстваше за всичко сбъркано в този завоевателен поход. Баян беше повече от сигурен, че ако гонитбата се бе състояла в откритата степ, жената вече щеше да е вързана и метната върху коня му. Тук обаче, в чуждата земя, чумава и знойна, ордата не успяваше да завземе непристъпната крепост. Баян поднови мисията, довела го в планината. Може би щеше да открие прохода. Върна се до мястото, където бе зърнал съгледвачката и най-сетне намери откъде се стича водата. Никаква полза обаче. Ручеят бликаше от тясна цепнатина в скалата, достатъчно широка за гризачи за нищо друго. Баян изруга тихо и се наведе да отпие. Водата беше сладка и студена. Още една причина превземането на рибарския град да се окаже толкова трудно. Щом сун оставяха толкова вода да изтича надолу, значи зад крепостните стени разполагаха с повече от достатъчно. Преди няколко седмици бяха хвърлили по хълма две грамадни риби, прясно уловени, и стотина топли питки, за да покажат колко много припаси имат. Баян отпи още глътка, намокри си врата и продължи да търси. Жената бе потвърдила подозрението му, че наблизо има излаз. Той кръстоса хълма на длъж и шир, но след 2 часа методично издирване не откри никакъв вход на пещера. Най-сетне реши, че е най-добре да изчака съгледвачката да се върне. Изкатери се на високо дърво, близо до извора, най-вероятното според него място, настани се между клоните и застана на щрек. Наталия си отдъхна за кратко, радваше се, че жената е успяла да избяга от Баян и се надяваше да успее отново. Придвижваше се като асасин и нищо чудно да беше набелязала хана за своя жертва. Убийство, предотвратяващо убийство. Напомняше Юроборос, змията, ядяща опашката си. Баян възприемаше нещата по съвсем различен начин. Той гледаше небето над себе си и земята под него и вярваше, че боговете са ги изпратили в тази страна, за да я накажат. Ако враговете им просто се бяха предали, щяха да ги пощадят. Движение долу привлече вниманието на Баян. Съгледвачката се връщаше. Сега беше много по-шумна и трескава. Чуя как диша тежко, когато мина под него. Баян осъзна, че скоро ще изчезне сред дърветата и ще отнесе тайната за прохода, ала не изглеждаше вероятно да успее да я залови жива. Реши да не я убива веднага, а да я рани и да я накара да проговори. Може би щеше да извика и да привлече вниманието на стражите, но той щеше да действа бързо. Опана лъка и се прицели в бедрото й, рогът, дървото и тетивата се огънаха покорно в ръцете му. На Наталия й се прииска да нададе предупредителен вик, ала Баян пусна свистящата стрела. Жената падна мълком. Баян слезе бързо от наблюдателницата си и се втурна към нея с извадена сабя. Когато приближи, тя някак си бе успяла да се изправи на крака, с нож в ръката и малък арбалет, пристегнат около другата й китка. Той предположи обаче, че няма стрели, иначе вече щеше да го е използвала. Неговата стрела не бе улучила бедрото, а коляното й. Болката сигурно бе нетърпима, но тя стенеше през зъби и го гледаше втренчено с очи, които му напомняха боеца, нападнал го преди 2 нощи. «Къде е проходът?» попита той на нейния език. Тя се изплюи понечи да заеме отбранителна позиция, но залитна и Баян видя колко тежко е осъкатена. Забеляза също, че ножът в ръката е пристегнат към китката както арбалета. «Ако ми кажеш, ще те убия бързо. Не е нужно да страдаш», рече той. Тя отстъпи няколко крачки, от раненото и коляно бликаше кръв и се стичаше по крака. Нямаше да му бъде от полза, ако припадне от кръвоизлива. Той пристъпи към нея. «Умри в мир. Работата ти приключи. Вече няма защо да защитаваш града. Бащата не бе те доведе при мен». Тя примигна и поклати глава. Явно трябваше да я рани по-сериозно. Наталия се ужаси, ала не можеше да направи нищо. Баян прекрачи надясно. Младата жена премести тежестта си, разкривила болезнено лице, за да застане с лице срещу него.
Той не бързаше, обмисляше атаката, вперил очи в острието върху китката й. Беше ранена, но все още много опасна. Запита се защо ли не бе извикала за помощ. Стрелна се напред и нещо се удари в дясното му рамо, после жестока болка прониза цялата му ръка и го принуди да изпусне сабята и да залитне напред. Съгледвачката свали арбалета, когато се блъсна в нея, и той разбра, че е криела последната си стрела. Преди да успее да се изправи, острието и го прониза под мишницата. Той изръмжа от болка и ритна стрелата, стърчаща от коляното й. Дръжката се пречупи, жената изпищя и се отдръпна назад. Той също отстъпи. Ножът и не бе нанесъл смъртоносен удар, но стрелата в рамото му явно бе намазана с отрова и ръката му се бе вцепенила. Трябваше да се оттегли, преди да изгуби съзнание. Баян се обърна и се заспуска тромаво по хълма. Едва се удържаше прав. Раната под мишницата му пречеше да диша, мъртвото бреме на вкоченената рука го дърпаше надолу. След няколко метра се замая съвсем и се търкулна тежко по ската. Ударът в земята заби стрелата по-надълбоко в рамото му, но не му причини непоносима болка. По останалия път до подножието на планината Баян се олюляваше, падаше и ставаше. Оттам запълзя към невъзможно далечната цел, защитния вал. Наталия почувства всичко и през притъпената болка най-сетне изпита известно възхищение от Баян. Волята и решимостта го пренесоха през скалите и кълта, докато стигна до монголските окопи. Другарите му се втурнаха с викове към него и той се претърколи по гръб, най-сетне позволявайки си да умре или да изгуби свяст, каквато съдба му бе отредил бащата небе. Звезда, звезда, звезда. Мъртъв ли е? Попита Наталия с чувството, че дори мислите й са останали без дъх. Не е възможно да е мъртъв, отговори Виктория. Предал е този спомен, значи е оцелял. Иначе нямаше да го преживееш. О, да, каза Наталия, за момент бе забравила. В безсъзнание, но знаем, че ще се опомни. Това беше. Ужасно. Как си? Не знам. Не особено добре. Искаш ли да излезеш? Наталия се замисли, но след като битката бе приключила, всъщност я глождеше любопитство да види какво ще стане с Баян. Не се тревожеше, ала все пак някак си бе замесена. Освен това сивкавата празнота в ума му и предостави време да се възстанови. Ще остана, каза тя. Добре. Щом си готова да продължиш, ще ускоря симулацията. Наталия въздъхна и се отнесе, благодарна на безформието, което я обгръщаше. Знаеше, че в анимус времето е относително и няма да се задържи дълго тук, ала се възползва от възможността да обмисли всичко случило се преди малко. Баян беше силен, ала жената асасин навярно беше по-силна. Бе победила Баян в двубой, и то с стрела в коляното. Наталия не можеше да си представи какво ли се изисква, за да се надскочиш до такава степен. Почуди се дали жената е успяла да се върне в града. Забелязвам раздвижване на спомена, каза Виктория. Празнотата се преобрази в полуформи, появяващи се и бледнеещи, лица, огнище, гради на шатра, маска на шаман, всичко премина през сцената на ума й. Наталия веднага разбра, че за Баян се грижат и той долавя откъслечно какво се случва с него. Когато най-сетне се свести, младият син на великия хан стоеше до леглото му в роба от коприна и злато. Държеше къса стрела за арбалет. Баян опита да се надигне и пред очите му избухна бяла вихрушка от болка. Мястото под мишницата туптеше мъчително, но това неудобство беше нищо в сравнение с рамото, където някой сякаш бе натикал на жежена пръчка. Не мърдай, каза му Асутей. Ще отвориш раните. Баян се предаде след миг и запъхтян се отпусна назад. Извадиха това от теб. Асутей завъртя стрелата с пръсти. Проявих невнимание. Гласът на Баян прозвуча, сякаш някой прокарва стъргало по необработена кожа. С нея ли се би? Баян кимна. Но тя никога вече няма да се бие. Прострелях я в коляното. Направил си повече от всеки друг воин. Асутей забарабани под ланта си с стрелата. Баща ми е мъртъв. Баян повдигна глава. Какво? Жената, с която си се преборил, го уби в съня му. Как? Как е възможно? Великият хан да е мъртъв? Съвсем сами ли ги е изоставил бащата небе тук, на това прокълнато място? Малцина знаят, продължи Асутей. След смъртта на Ландъчан другите генерали се боят, че това ще срази напълно бойния дух на ордата. Баян пропъди своите съмнения, за да се съсредоточи върху настоящето. Как ще го запазите в тайна?
Ще кажем, че е заболял от треска. След няколко дни ще обявим, че е умрял от болестта. Планът изглеждаше разумен. Смъртта на Хана без друго щеше да се отрази зле на бойците, ала положението щеше да се утежни, ако разберат, че човек на Сун го е погубил. Треската беше по-обяснима, ала смърт от вражеска ръка по време на обсада и в собствената му шатра значеше, че с властта на Великия Хан е свършено. Утре ще издигнем наблюдателната кула, която той подготвяше, все едно битката ще продължи, добави Асутей. А ще продължи ли? Не, въздъхна Асутей. Чичовците ми ще научат новината и ще започне борба за власт. Нищо чудно да избухне война между тримата братя. Хулего вероятно ще подкрепи Кублай срещу Арибоке. Баян кимна, но усети нещо нередно. Защо ми казвате всичко това, господарю? Младият мъж замълча за момент, после вдигна стрелата. Всички други, улучени от такова острие, загинаха. Баян замълча стъписан. Аз искрено съжалявам, изрече най-сетне. Слушах много за теб. За подвизите ти в предишни битки. За героизма ти пред портата Хуго. Как си тръгнал да търсиш таен проход, изправил си се срещу асасин и си се влачил полумъртъв до лагера ни. Баян свъ си вежди. Не успях да я убия, нито да открия прохода, господарю. Асутей прибра стрелата в кожена кесия на кръста си. Това няма значение за мен. Разбрах всичко необходимо. Господарю, ще станеш кхешик. Назначавам те за свой личен телохранител. Очите на Баян се разшириха. За мен е чест, господарю. Огромна чест. Но съм ранен. Казаха ми, че ще оздравееш. Имам нужда от мъже като теб. Когато обявим, че баща ми е умрял, ще подготвят тялото му и ще го съпроводя до Бурхан Халдун, където ще го погребат до Чингисхан и предците му. Ти ще ме придружиш. Болката и изтощението пречеха на Баян да осъзнае ясно предложението. А и не знаеше какво да отговори. Кимна бавно, за да наподоби поклон, и каза просто. Давате ми повече, отколкото заслужавам. Хановете възнаграждават доблестта, отвърна Асутей и преди да тръгне, добави, а твоята доблест не подлежи на съмнение. Знам, че мога да разчитам на теб. Почивай сега. При тези думи младият благородник се отдалечи, а разбуненият ум на Баян потъна в сън. 13. Шон тръгна към стаята с Анимус, развълнуван къде ли ще попадне днес. Преживяването в Ирландия беше трудно за него. Дори малко болезнено. Събуди се през нощта оплашен, че етерът гори, а и все още искаше да разбере какво се е случило с Брандън и семейството му. Виктория и Исая обаче му напомниха, че тези спомени са минало, история от преди стотици години. Не подлежаха на промяна. Единствено бъдещето може да се промени, а за какво бъдеще мечтаеше Шон? Бъдеще, подвластно на свирепи метежници и хаос, където невинните страдат? Или за мирен, подреден свят? Не беше нужно дори да се замисля за отговора. В стаята му мониторите на повечето компютри бяха потъмнели. До отворен панел в съседство с металния цилиндър бе коленичил техник и човъркаше някакви чаркове вътре. Къде е Виктория? Попита Шон. Техникът вдигна глава. О, чакат те в главната съвещателна зала. Къде се намира? В централната сграда. Да те закарам ли? Няма нужда, отговори Шон. Знам къде е. Излезе на заден ход от стаята и пое към главната сграда, бяха влезли първо там, когато ги доведоха в етера. Шон прекоси бързо коридорите до стъкления тунел. Въздухът вътре беше стоплен от слънцето, дърветата хвърляха шарени сенки. Той стигна до другия край и влезе в централната сграда с лъснал подиоживено фоайе, чието таван се издигаше на няколко етажа нагоре. Виктория и Исая го чакаха в просторната съвещателна зала, разговаряха и явно се бяха разгорещили. Шон се почуди какво ли обсъждат. Виктория обясняваше нещо на висок глас и думите й се чуваха приглушено през стъклото. Исая я гледаше от високо с непроницаемо изражение. Не го забелязаха и той отвори вратата. Не е честно спрямо него, каза Виктория. Не ми харесва как го използваш. Нима не използваме и другите. Попита Исая. Но ти го обнадеждаваш с проекта за протезите. Той става все по-зависим от Анимус. Не ми харесва. За мен ли говорите? Попита Шон, макар да знаеше отговора. И двамата се обърнаха рязко към него. Виктория явно се смути, очите й се насочиха към масата, после към стената, навсякъде, но не и към Шон.
Исая погледна право към него. Да, отвърна той. Искаш ли да се включиш в разговора? Виктория се обърна към директора. Наистина ли? След всичко, което ти казах? Достатъчно умен и зрял е. Исая махна на Шон да приближи. Виктория мисли, че те натоварвам с твърде тежко бреме. Мога да го понеса, каза Шон. Така си мисли, намеси се Виктория. Но е. Хей, тук съм. Прекъсна я Шон. Не говори за мен в трето лице. Виктория сви устни. Шон, на твоята възраст вероятно не ти хрумва, че анимуста излага на риск. Мислиш, че животът предлага неограничени възможности. Съжалявам. Шон вдигна длан. Ще те прекъсна отново. Посочи инвалидната количка. От няколко години свиквам с ограниченията. Още не съм разбрал какъв живот ми предстои. Но, Шон. Виктория пристъпи напред и клекна до него. Въпреки количката и краката ти си пълноценна, способна личност. Можеш да избереш какъвто живот поискаш. Чувал съм го, поклати глава Шон. Онзи ден и Грейс ми каза нещо подобно. Разбирам ви. И го оценявам. Но ако Абстерго разработва протеза, която ще ми върне краката, искам да участвам. И ако Анимус помага при проучването и същевременно ми дава възможност да ходя в спомените на другите, искам и това. Не се безпокой за мен. Виктория закри уста с длан за миг, после се изправи и се отдалечи. Добре казано. Исая кимна одобрително на Шон. Точно каквото очаквах от теб. Шон изпита благодарност към директора, че му има доверие. Техникът каза, че искате да ме видите? Да, кимна Исая. Реших, че може би ще пожелаеш да присъстваш. Къде? Ще се срещнем с един от водещите изследователи в биоинженерния ни отдел. Протезата ли разработва? Да, отговори Исая. Всеки момент ще дойде тук с другите от екипа. Исках и те да те видят, за да свържат данните с човека. Исая зае почетното място до масата, Виктория седна близо до него, но Шон усети ледената бариера помежду им. След няколко минути петима души влязоха в стаята, двама мъже и три жени в обичайните бели лабораторни престилки, точно както си ги представяше Шон. Мъжът с червеникава коса и гъста брада в тон кимна на Исая. Директоре, доктор Бибио. Радвам се да ви видя. И аз се радвам да те видя, Томас, усмихна се Исая. И теб, и екипът ти. Томас се обърна към Шон. А това е младият мъж, чийто мозък познавам толкова добре. Да, кимна Исая. Шон, запознай се с доктор Томас Маршал. Томас приближи и се ръкува с Шон. Приятно ми е. И на мен, отвърна Шон. Нямам думи да ти опиша колко съм развълнуван, каза Томас. Резултатите за сега са. Защо не ни покажеш? Намеси се Исая. Томас пристъпи към централното място до масата, пъхна устройство с данни в конзола и светлините в стаята помръкнаха. Стъклените стени се замъглиха и се превърнаха в голям екран. Появи се триизмерно изображение на мозък с хиляди, може би милиони електрически импулси, сновящи по мрежата от клетки и нервни пътища. Това си ти, каза Томас. С всяко твое влизане в анимус картата на мозъка ти става по-подробна и по-точна. Ще кодираме стотиците най-различни движения, които краката ти могат да извършват, после ще програмираме роботизирани протези специално за теб. Кога ще е готов прототипът? Попита Шон. По-бързо отколкото предполагах, отговори Томас. Париеталните стабилизатори предоставят по-чисти данни от предвиденото. Възможно е да разполагаме с тестов модел след 6 месеца, най-късно година. Наистина ли? Учуди се Шон. Томас кимна. Да. Ако получаваме данни с същите темпове, ще се вместим в срока. Какво чакаме тогава? Попита Шон. Включвайте ме в анимус. Хората около масата се позасмяха. Има ли си по-въодушевен участник в експеримент, Томас? Поинтересува се Исая. Не, доколкото си спомням, отговори Томас. Не се безпокой, Шон. Дай ни време и ще ти помогнем. Шон погледна към количката и хилавите си крака, с които някога спринтираше по футболното игрище под окуражителните възгласи на хората по трибуните. Съмняваше се протезата да е толкова добра, та да му върне това, но бе готов да приеме всичко, каквото му предложат. Отлично, каза Исая. А сега ще се занимаем с бюджетни и технически въпроси. Мисля, че ще ти е по-интересно в симулацията, Шон. Разбира се, кимна Шон.
Исая се обърна към Виктория. Ще се заемеш ли? Виктория, която през цялото време не бе отронила нито дума, просто кимна и се изправи. Шон погледна към Томас. Благодаря. Няма за какво, отвърна Томас. Обичам работата си. Шон кимна, благодари на Исая и се запъти към Виктория, която държеше вратата отворена. Той мина през нея и се озова пак в главното фоайе. Виктория закрачи до него, притиснала таблета си до гърдите. Не продумваше, ала изглежда в ума и кръжаха доста объркани мисли. Шон оценяваше загрижеността й, макар да я смяташе за излишна. Наистина ще се справя, рече той, за да я успокои. Какво значи ще се справя? Ами, всичко ще е наред. Без проблем. Без проблем. Повдигна вежди тя. Всички имаме проблеми, Шон. Това е нормално. Добре де, нормални проблеми. А не. Каквито те притесняват. Тя въздъхна и поклати глава. Надявам се да си прав. Прекосиха в мълчание стъкления тунел и коридора до стаята с Анимус. Влязоха вътре, Виктория включи всичко и изчака Шон да се настани в металния цилиндър. Докато го свързваше с машината, по средата на челото й се открояваше бръчица. Шон не знаеше какво още да каже, за да разсее тревогата й. Ще се върнем по-назад, към 10 век, каза тя. Анализът на гените ти показа, че имаш предшественици в Скандинавия. Скандинавия ли? Имаш предвид викингите? Да. Еха. Определено искам да ги видя. Добре. Тя се върна до компютъра. Ще отнеме няколко минути да зарядя симулацията от този сегмент на генетичната ти памет. Мога да чакам, отвърна той. След малко Виктория се обърна на стола. Томас греши. Не може да ти помогне, защото не си повреден. Кажи го на рентгена, когато ми снима гръбнака. Но ти не си нито гръбнак, нито кости. Може би, но играех футбол. Е, изгубих това наред с още много. Виктория сведе леко глава. Това, което ти се е случило, не е справедливо. Не е. Някакъв тип използва свободната си воля да се натряска и ме сгази. Бяха минали години, но Шон пак долови гнева в гласа си. Виктория сложи длан на рамото му, както правеше майка му. Знаеш, надявам се, че ти мисля доброто. Знам, кимна Шон. Виктория се обърна към компютъра. Симулацията е заредена. Чувал съм, че викингите всъщност не носели шлемове с рога. Виктория се засмя. Така е. Готов ли си? Да. Хайде при Тор. Звезда, звезда, звезда. Белезникавата празнота на коридора на паметта сякаш не се разнесе, ала след момент Шон осъзна, че е заобиколен от мъгла. Намираше се на голям военен кораб, Драккар. Дървената змия с зейнала паст, красяща носа му, пореше морето и разпръскваше солени капки във въздуха. Зад тях гребци, заели 30 пейки, тласкаха кораба напред. Тътнещите вълни под краката му извиваха жилите и гръбнака на кораба. Хората му гребяха в ритъма на барабан, вятърът опъваше широкото платно. Горе прелитаха чайки, корморани и орли рибари, чуваха се, ала оставаха невидими. Шон се почувства по-жив, по-свободен и по-силен, отколкото при всички симулации досега, включително в спомените на здравеня като Мигрейлинг. Колко още? Попита сестра му, застанала до него. Беше увита в сиво-сребриста кожа, русата и коса бе прибрана назад с кожена връв, сините й очи изглеждаха хладнали, лицето й бледнееше. Не бива да излизаш на вятъра, Дирит, докато не си възвърнеш силите, упрекна я той. Искам да го видя, каза тя. Потопен в потока от мисли на своя предшественик, Шон разбра какво има предвид. Младата жена искаше да види пристанищните порти на Йомсборг, крепостта на Йомс викингите. Искаше да зърне първа съдбовното място. Далеч ли е, Бьорн? Попита тя. Наричай ме Стюр Бьорн, каза тихо той. Защо? Прозвището е обида. Именно за това го приех. За да го обезсиля. Тя поклати глава. Ако знаеше, че е болна, нямаше да я вземе за нейно добро. Ала знаеше също, че сестра му нямаше да се подчини и сигурно щеше да дойде така или иначе. Тя не таеше към Ерик повече обич от него, вероятно го мразеше дори по-дълбоко, макар короната върху главата на Чичо им да принадлежеше по право на Стюрбьорн. Не е далеч. Той я обгърна с ръка, за да я стопли. Отваряй си очите на четири. Виждам повече от теб, рече тя и го сръга леко с лакът.
Мъглата се кълбеше над вълните, корабът забиваше нос в тях и най-сетне нещо се раздвижи в сивотата. Дирит пристъпи напред и кожената й наметка се изхлузи надолу. Стюрбьорн вдигна ръка и барабанчиците дадоха знак на гребците да задържат веслата. Корабът забави ход и Стюрбьорн се взря в сенките, добиващи форма. Най-сетне портите изплуваха от празнотата, сякаш се надигат от тъмните селения на Нифлхейм. Градите, изсечени от най-грамадните дървета и обковани с поръждавяло желязо, охраняваха входа на пристана. Каменната арка над тях се славеше с високата си кула, с наряжена с катапулти. Стюрбьорн се качи върху носа на кораба. Аз съм синът на Улов. Изрева той и гласът му отекна в скалите. Наричан някога Бьорн, потомствен крал на Швеция, искам да говоря с вожда Палнатоке. От кулата не дойде отговор. Корабът се носеше към портите, тласкан от вятъра. Дирит погледна към брат си, безстрашна и нетърпелива. Отворете портите на пристана, извика Стюрбьорн. Или гневът ми ще се стовари върху вас. След миг се чу далечно скрибуцане на метална верига, вратите простенаха и се отдръпнаха, колкото да пропуснат кораба. Стюрбьорн разпореди да свалят платното, а гребците натиснаха отново веслата. Плъзнаха се през портата и влязоха в пристанището, естествен залив, побиращ дозина големи кораби. Градът, укрепен с каменна стена и дървена палисада, се издигаше в дъното на залива. Кормчиите насочиха кораба натам. Как ще обясниш присъствието ми? Попита Дирит. Няма да се наложи. Но йомс викингите не допускат жени в крепостта. До сега, отсече Стюрбьорн. Ако постигнеше целта си, щеше да промени из основи този воински орден. Корабът стигна до Кея, където чакаха група мъже, до един гиганти, макар и по-дребни от него, и всичките калени бойци, както се полага на йомс викинг. При вида им Шон си спомни прославения бродуейски полицейски отряд, към който се числеше Томи Грейлинг. Какво ви води насам? Попита един от мъжете. Стюрбьорн слезе при тях, а хората му пуснаха котва и завързаха кораба солидно за дока. Искам да говоря с Палнатоке. Чухме те. Защо? Засяга само мен и него. Защо си довел жена в Йомсбург? Попита друг гигант, втренчен към носа на кораба, където стоеше Дирит. Тя ми е сестра, каза Стюрбьорн. Дъщеря на крал. Гигантите се спогледаха, после първият рече. Палнатоке ще реши съдбата й. Стюрбьорн кимна и се върна да помогне на Дирит да слезе от кораба. Ръка за ръка, двамата тръгнаха след войните, минаха през крепостната стена и през самия град, напомнящ по-скоро постоянна казарма. Работеха ковачи, войници се обучаваха, дърводелци режеха стрелни и дялаха. Всичко говореше за битки, завоевания, могъщество и слава. Най-после делегацията стигна до голямата зала и вратите се отвориха пред Стюрбьорн и сестра му. Влязоха в дълго, сумрачно помещение. По средата от стена до стена се стелеха разжарени въглени, от двете страни на огъня се редяха пейки между резбовани дървени колони, от градите на тавана висяха знамена. В далечния край стоеше мъж, снажен като Стюрбьорн, с тъмна коса и мургав, увит в черна меча кожа. Елате насам! Извика той. Стюрбьорн и Дирит тръгнаха към него. Какво те води при мен, Бьорн? Палнатоке, чул си сигурно за предателството на чичо ми, каза Стюрбьорн. Говорят, че отровил баща ти и си присвоил короната ти. Вярно е, намеси се Дирит. Палнатоке дори не я погледна. Пак те питам, Бьорн, защо дойде? Стюрбьорн се взря остро във вожда. Дойдох да взема войската ти, рече той. 14. Джа изчака монголския двойн да избяга и едва тогава си позволи да рухне. Без последната стрела, запазена за точния момент, несъмнено щеше да е мъртва. Искаше единствено да го е убила, но болката в коляното й бе отнела бистрия ум и усета за равновесие и острието не бе улучило жизнено важно място. Може би щеше да се добере до лагера, може би не. Сега Джа трябваше да се върне при своите. Стрелата беше влязла в коляното и отстрани и под ъгъл и дръжката и бе изметнала капачката. От ритника на монголеца обаче острието се беше вбило по-навътре, раздробявайки още по-безпощадно костите. Ала не биваше да мисли за раната. Трябваше да се изкатери нагоре. При всяко движение очите й се насълзяваха. Тя стискаше зъби толкова силно, че се страхуваше да не се натрушат и не издаваше нито звук. В мислите й Оуен чуваше да пищи от болка.
Пробва да стигне до пещерата с подскоци, после влачеше крак, накрая се свлече на земята. Ала не можеше да пълзи. Оставаше единствено да се оттласква с ръце, простенвайки тихо всеки път, когато дръжката на стрелата закачи камък или корен и разбърка костите и като кървава яхния. Най-сетне, примигвайки, за да проясни очите си от сълзите и пота, стигна до входа на пещерата. Погледна назад, търсейки сред дърветата разузнавачи и шпиони. Увери се, че никой не я следва, и пропълзя вътре. Хладният поток освежи дланите й. Тя си наплиска лицето и пи. В пещерата се чувстваше в безопасност и ако не се движеше, болката стихваше до тъп бунтеж на чук. Хрумна й, че може да се скрие тук, както ранено животно търси подслон, където да умре. Представи си как затваря очи, ляга и се отнася. Баща й обаче не би позволил. Усещаше духа му, сякаш се е побрал в острието върху китката й, вдъхваше й увереност, насърчаваше я да продължи напред. Тя се закатери отново през пещерата, вслушвайки се в призрачното ехо на собствените си стенания. Чукът на болката се превърна в ковашка пещ, изпепеляваща всичко друго. Счупената дръжка на стрелата стържеше по камъка и разтърсваше всяка костица в гръбнака й. Спираше често и се отпускаше в обятията на мрака, ала преди да потъне необратимо, тръгваше отново напред. Сякаш не след часове, а след дълги нощи зърна бледа светлина и със сетни сили се повлече към нея. Прекоси последните най-тежки педи земя, излезе от пещерата и се озова в суровия свят преди изгрева. Никой не я видя как пълзи към рибарския кей и как се просва пред колибата на кан. Зачака, мятайки се в бурно море от болка, докато най-сетне чу как вратата зад нея се отваря, после почукване на тояга и видя кан да се изправя до нея. Закъснях ли? Прошепна тя. Не, отговори той. Дойде на. Звезда, звезда, звезда. Оуен отплува в празнотата на безсъзнанието й, изпълнен с страхопочитание от силата и волята на Джа, от решимостта й да отдаде дължимото на своя баща. Възхищаваше и се искаше да прилича повече на нея. Добре ли си? Попита Грифин. Гласът му отвъд симулацията бе съвсем различен от гласа на Монро. Грифин звучеше като полицейски диспетчер, спокойно и професионално. Монро беше по-скоро като Гандалф, благ глас на разума и мъдростта, отговарящ понякога с чудати главоблъсканици, но на Оуен това някак си му липсваше. Да, отвърна той. Тежичко изглежда. Искаш ли почивка? Не. Ще продължа. Яко момче. Оуен зачака, докато Джа се събуди в леглото и веднага усети мирис на риба. Отвори очи и съгледа кан. Седеше наблизо, подпрян на стената, и дремеше. Обърна се към тавана, размърда се и коляното и напомни всичко преживяно. Повдигна глава, погледна към крака си и видя превръзка с малко алено цвете, стрелата я нямаше. Главата й тупна отново върху възглавницата и звукът разбуди кан. Той прохърка и разтри очи. А, добре дошла. Колко? Попита тя и думите прогориха гърлото й. Почти 3 дни, отговори той. Държах те опоена. Сигурно не помниш нищо. Тя потърси назад и откри, че свитъкът на ума е празен след битката пред пещерата. Нищо. Кан кимна. Няма и нужда. Убих го, каза Джа. Мьонг Кехан е мъртъв. Питах се, отвърна Кан. Монголите обаче не са се оттеглили. Ще си тръгнат. Старецът се усмихна. Подканих те да ми дадеш знак, когато си готова, ала нямах предвид точно това. Знам. Но сега ти знаеш, че съм дъщеря на баща си. Наистина. Непоколебима като него. Убих хана с неговото острие. Джа вдигна ръка, но оръжието, разбира се, не беше на китката й. Къде го сложи? Усмивката на Кан изчезна и веждите му се сключиха тъжно. Взех го. Къде е? Скрих го. Той сякаш скърбеше за нещо и Оуен усети как непреодолим страх затиска разменете му. Какво искаш да кажеш? Попита Джа. Няма да ти го върна. Какво? Джа надигна глава и глас. Защо? Защото няма да заемеш мястото на баща си в братството. Няма да си асасин и острието не ти принадлежи. Защо няма да съм асасин? Болката в коляното се разбушува ведно с гнева и объркването й. Понеже отидох без разрешение ли? Та аз убих хана. Не доказах ли, че съм достойна? Нима отяти от мъстителност. Грешиш. Той вдигна ръка и поклати глава. Причината е друга. Каква? Коляното ти, посочи старецът. Никога. Няма да е както преди.
Джа погледна отново към раната. Знаеше, че е тежка. Пълзенето до града вероятно я беше влошило, но сигурно щеше да заздравее. Ще се оправя, каза тя. Раменете на Кан провиснаха. Не, Джа, няма. След време ще проходиш. Но няма да тичаш, да се катериш, да скачаш, да риташ. Джа поклати глава, обзета от нова болка, която Оуен почувства с нея. Не ти вярвам. Сам наместих костите, каза Кан. Лекувал съм много, много рани. Знам какво говоря. Отнемаха живота и честта й. Отнемаха и бащиния дух. Какво ще бъде? Коя ще бъде без него? Оуен възнегодува срещу тази несправедливост, не само заради раната, но и заради стареца, който явно вече я беше отписал. Погледна към Кан през очите на Джа и се запита, ами неговият крак? Подпираше се на тояга. Но ти си сакат и стар, избухна Джа и Оуен се почуди, че и мисли са изплували в ума му, нейните или неговите. Сега, отвърна той. Но служих на братството дълги години, преди старостта да ме налегне и да ме изхвърли от битката. Джа погледна отново към тавана, къщата вече се бе превърнала в затвор. Заслужи моите почитания за това, което направи, за народа ни и за братството. Кан се надигна на крака и тоягата му тропна няколко пъти по пода, докато запази равновесие. Братството ще се грижи за теб до края на дните ти. Защото съм безполезна, отрони Джа. Не, но вече не си полезна. За братството. Героизмът ти е безценен, макар че мнозина няма да разберат какво си направила. Думите му не я успокоиха. Нищо не можеше да запълни празнотата, която той бе проял в нея. Старецът излезе и я остави сама. Докато лежеше и размишляваше, Джа внезапно осъзна, че нека не е причина за празнотата. Усещаше я в душата си от нощта, когато баща й бе загинал, като отворен гроб в плътта й. Запълни го с жажда за мъст и омраза. Празнотата обаче неумолимо поглъща тази неща и иска още. Оуен разбираше отлично чувствата й. Той също разнасяше подобна празнота. Успяваше някак да я запълва и пренебрегва, но под напора на нейната скръб бронята в гърдите му се разцепи с пукот. Грифин, каза той. Искам да изляза. Да излезеш? Не смяташе да обяснява защо, но Грифин и не попита. Дай ми минута. Оуен зачака. Джа зарида. Добре, прекратявам симулацията. Сега. За пръв път потресът от напускането на симулацията му се стори за предпочитане пред възможността да остане в спомените на Джа. Оуен затвори очи, после ги отвори в коридора на паметта, където опита да си припомни кой е. Трудно бе обаче да се отърси от скръпта на Джа и от раната, която тя бе отворила отново у него. Готов ли си да излезеш? Да, отговори Оуен. Още един земетръс, смазващ реалността, и той се върна в асасинското скривалище в мазето на старата купчина под палки, наречена къща. Каската се вдигна и Грифин откачи кабелите. Хавиер стоеше наблизо и го наблюдаваше. Добре ли си? Попита го приятелят му. Не знам, отговори Оуен. Гледахме. Беше брутално, човече. Грифин отстъпи настрани и Оуен стана тежко. Да, беше. И никаква следа от райската реликва, додаде Грифин. За сега. Има ли смисъл да се връщам? Попита Оуен. Джа я видя в шатрата и май това беше. Вероятно си прав, съгласи се Грифин. Трябва да сменим тактиката. Но Оуен също му трябваше нова тактика. Нещо. Каквото и да било. В момента можеше да мисли само за баща си. Липсваше му толкова безнадеждно, все едно се е превърнал в човешка черна дупка, взривяваща се до безкрай. Ничии думи, нито на майка му, нито на баба му и дядо му или на психолога, при когото го бяха завели, не можеха да спрат процеса. Монро не го бе предупредил за този ефект на преливане. Гладен ли си? Попита Грифин. Не, отрони Оуен. Дъхът му сякаш бе секнал или пък изобщо не беше вдишвал. Ела. Хавиер приближи до масата. Искам да ти покажа нещо. Какво? Попита Оуен, ала не помръдна, краката му се бяха вкоренили в пода. Ела да видиш, настоя Хавиер. С усилие на волята Оуен се дотътри до него. Огледа нещата върху масата. Папки, книжа и пликове с улики. Името върху тях обаче, изписано с печатни букви, привлече вниманието му. Беше на баща му. Той огледа още веднъж папките и установи, че името на баща му е написано и върху тях. Какво е това? Попита той. Уликите от делото на баща ти, каза Хавиер. Реших, че няма да изгледа ги прегледаш.
да видиш дали не са пропуснали нещо. Как? Хавиер организира взлом, намеси се Грифин, очевидно доста недоволен. Проникна в полицейски склад и ги открадна. Оуен се обърна към приятеля си. Наистина ли? Хавиер кимна. Не знаеш колко скучно беше тук. Не ме свърташе. Оуен се смая. Погледна пак към масата и забеляза по-малък плик, подпъхнат под една от папките. В него имаше памучен тампон. Какво? Преди да довърши обаче, Оуен осъзна какво е това. ДНК. Така изглежда, потвърди Грифин. Проба от слюнка. Взета след грабежа, нали? Каза Оуен. Хавиер се усмихна доволно. И значи съдържа спомена за онзи ден. Може да се използва за симулация, добави Оуен. Чакайте. Грифин погледна първо единия, после другия. Възможно е, но с по-специално оборудване. Не и с нашия анимус. Той изисква жив участник да наблюдава генетични спомени. Но има друг вид анимус. Попита Оуен. Грифин кимна някак неохотно. Да, има такава технология. Нарича се Хеликс. Абстерго я разработиха след анимус. Но за да я използваме, трябва да заредим декодираната ДНК на баща ти в база с данни на Абстерго. Асасините нямат ли Хеликс? Очуди се Оуен. Грифин посочи от срещния край на стаята. Явно не разбираш каква рядкост е този анимус. Братството не произвежда сложни машини с едно махване с скритото острие. Оуен обаче усети как отново го обзема надежда и запълва празнотата по-добре от жаждата за мъст и омразата на Джа. Емоционалното въздействие на симулацията отшумяваше. Оуен изведнъж повярва, че все още има шанс да поправи грешката. Да докаже на баба си и дядо си, на целия свят, а може би дори на майка си, че баща му е невинен. Просто трябваше да открие онзи анимус, способен да му помогне. Обърна се към Хавиер. През последните години мислеше, че на него вече му е все едно. Приятелят му обаче бе рискувал живота си, за да намери точно това, което Оуен търсеше. Той вдигна плика с уликата и задавено промълви. Благодаря. Няма за какво, свираме не Хавиер. Както казах, беше ми адски скучно. Отново ти напомням, че рискува да те хванат, намеси се Грифин. И в момента това не е най-належащият ни проблем. Оуен прибра уликата в джоба си. Да. Райската реликва. Именно. Трябва да докладвам на Гавин, че симулацията не доведе до никъде. Може би Ротенберг има друга идея. Кой е Ротенберг? Попита Оуен. Познаваш ли го? Грифин приближи до друг монитор, който не се използваше за анимус. Избра папка, отвори я и на екрана се появи графичен силует, не личеше дори дали е на мъж или на жена. Грифин го посочи. Това знаем. Но му вярваш? Попита Оуен. Или вярваш? Уточни Хавиер. Да, отговори Грифин. Ротенберг винаги предоставя солидна информация. Не е ли възможно да е двоен агент или нещо такова? Предположи Оуен. Не, поклати глава Грифин. Ротенберг никога не е искал нищо в замяна. Поискали, Гавин ще прекрати операцията. Ами ако Ротенберг не ни даде друга насока? Грифин се обърна пак към монитора. Ще видим. Сега замълчете и двамата. Ще се свържа с Гавин. Оуен и Хавиер се върнаха до масата с уликите. Оуен прелисти папките. Изглежда разполагаше с всичко, включително с гилзите и записите от охранителните камери. Тук беше цялото дело срещу баща му и Оуен нямаше търпение да започне да търси слаби места в обвинението. Трудно ли беше да ги откраднеш? Попита той. Не особено, отговори Хавиер. Отидох с кола. И вече знам как се взривява телена ограда с граната. Значи си струваше. Абсолютно. Тогава ми дължиш благодарност, подсмихна се Оуен. Вероятно. Дочуха тихия глас на Грифин и на драмото му Оуен видя лицето на Гавин върху екрана. На остри слух, но не различи думите. След няколко минути мониторът почерня. Грифин приближи до тях. Ротенберг мълчи, каза той. Няма нови сведения. Какво ще правим тогава? Попита Хавиер. Грифин се облегна с свити върху масата ръце. Налага се да предположим, че тамплиерите разполагат с човек, вероятно някой от приятелите ви, с достъп до необходимите генетични спомени. Твоите не дадоха резултат, Оуен, но техните може би ще дадат. Оуен вече се беше досетил.
На асасините им трябваше човек, с чието ДНК да изпреварят Абстерго и да намерят първите зъбеца. Но кой беше той? Операцията се променя, каза Грифин. Как? Попита Оуен. Ще проникна в Абстерго, където тамплиерите държат приятелите ви, и ще ги изведа оттам. 15. Дейвид очакваше всеки момент Исая и униформената жена, Кол, да дойдат и да го отведат. Щом смятаха да отстранят Оуен и Хавиер, защо да не се занимаят и с него? Страхът го държа буден през цялата нощ и го преследва през целия следващ ден. Понякога почти успяваше да се залъже, че не е разбрал правилно думите, свързал ги е извън контекста. Разговорът вероятно се е отнасил за нещо друго и ако разполага с липсващата част, навярно всичко ще придобие нов смисъл. Нямаше как да разсея обаче притеснението какво ще се случи, когато Виктория изгледа записите от камерите и види къде е бил през нощта. За щастие получаваше отсрочка. Наталия явно беше стигнала близо до райската реликва, а Шон участваше в някакво научно изследване. Двамата обсебваха вниманието на Виктория и печелеха време за Дейвид. А днес баща му щеше да ги посети. Дейвид трябваше да реши дали да остане тук, или да го помоли да го прибере вкъщи. Не се налагаше дори да обяснява какво е чул. Без друго баща му нямаше да повярва, както не му бяха повярвали другите. Стигаше обаче просто да каже, че не иска да стои повече в Абстерго. Но щеше ли Грейс да тръгне с него? Това беше трудният въпрос. Сестра му едва ли щеше да поиска да замине, а Дейвид не знаеше дали е готов да я остави сама. Грейс вече закусваше, когато той влезе в трапезарията и седна до нея. Шон и Наталия също бяха тук. Видя я значи. Попита Грейс. Наталия гребна лъжица йогурт с горски плодове и кимна. Сигурна ли си, че е райската реликва? Шон се понамръщи, сякаш завижда. Да, отвърна Наталия. Същата кама като онази в Нью-Йорк. На Дейвид му се стори, че не е особено доволна от откритието, макар да бяха тук именно заради това. Значи имаме две остриета, отбеляза Грейс. Остава още едно. Дейвид ги следеше с поглед. Говореха, сякаше състезание и с рамо до рамо пред финала. В този момент той разбра, че Грейс няма да тръгне с него. Сестра му никога не се отказваше от надпревара. Не знаем къде е първото, напомни им Наталия. Може би Монро го е намерил. Или не. А аз не знам къде ще отиде второто. Къде е сега? Попита Шон. Предшественикът ми и другите охранители връщат тялото на хана в Монголия, за да го погребат. Ще пропътуват над 1000 мили. Но видях камата в голям фургон с снаряжението на хана. Ще го погребат ли с него? Попита Шон. Наталия свира мене. Вероятно. Така ще го открием. Исая ще го открие, поправи я Наталия. Грейс се обърна към Шон. В каква симулация си сега? Викинг съм. Шон изправи рамене, все едно се е почувствал по-висок само при мисълта за това. Предизвиках вожда на Йом с викингите на двубой, за да оглавя бойците му. Какви викинги? Попита Дейвид. Йом с викинги, повтори Шон. Най-добрите войни. Мисли ли Исая, че там има райска реликва? Поинтересува се Грейс. Не е сигурно, отговори Шон. Но. Виктория влезе в стаята и им се усмихна. Имате посетител, обяви тя. Грейс, Дейвид, баща ви е тук. Двамата станаха едновременно и закрачиха към вратата. Дейвид още не беше решил какво ще каже. Излязоха от своята сграда и тръгнаха по стъкления тунел. Денят беше облачен и тук, в планината, небето изглеждаше по-прихлупено и натежало. Преди да стигнат до далечния край, Грейс спря и дръпна Дейвид за ръката. Нали няма да изтърсиш нещо глупаво? Той се обърна към нея. Какво по-точно? Онази смахната история. Не е история. Истина е. Я стига. Чуй се само. Огледай се. Сериозно ли мислиш, че тези хора убиват деца? Помниш ли шеф Туит? В Нью-Йорк? Дейвид скръсти ръце. Така правят тези хора. Така са правили отдавна. Преди 150 години. Тогава много хора са убивали други хора. Нашите хора. Помниш ли? Въпросът го жегна и остра болка преряза гърдите му. Група расисти, ирландски бандити, бяха убили предшественика му Айбрахам по време на нью-йоркските метежи срещу мобилизацията. Гледаше да не мисли често за това. Споменът го караше да се чувства зле, ядосан и безпомощен, а не му харесваше да се чувства така.
Да сменим темата, Грейс. Съжалявам. Просто искам да видиш правилно нещата. Той извърна глава и пак тръгна напред. Виждам ги правилно. Тя закрачи по-бързо и го настигна. Нали няма да кажеш нищо на татко? Още не знам. Дейвид. Казах ти, че не знам. Той мина през входа и влезе в големия атриум на главната сграда в Етера. Обширното, открито място поглъщаше ехото на всички звуци. Дейвид заобиколи растенията и скачи широкото стълбище към централното фоайе. Грейс го последва. Личеше си, че би продължила да спори, но се сдържа, понеже не искаше баща им да види как се карат и да ги заразпитва каква е причината. Влязоха в фоайето и баща им стана усмихнат от един от фотьойлите. Носеше официалния си тъмносин костюм и бяла риза без вратовръзка. Радвам се да ви видя, изрече той с бавния си, равен глас. Прегърна и двамата, после седнаха до маса. Баща им се облакати върху плота и сплете грубите си ръце на оксиженист. Е, как сте? Попита той. Дейвид. Грейс изгледа остро брат си, който пък се престори на сляп. Добре съм. А ти, Грейс? И аз съм добре, каза тя. Брадата ти е обръсната. Да. Баща им потри бузи и брадичка. Още ли си в спомените на африканския ни предшественик? Вече не, поклати глава Грейс. Устните на баща им се присвиха неодобрително в обичайната му несъзнателна гримаса. Жалко. Щеше да е поучителен опит за теб. Днешната образователна система разглежда историята ни, сякаш започва с робството. Преди това обаче империите и царствата в Африка са били. Знам, татко, прекъсна го Грейс. Той се обърна към Дейвид. А какво става с твоя прадядо? Пилоте, аз, отговори Дейвид. Да, беше. Уважаван от всеки офицер, под чието командване е служил. Веднъж ми разреши да пробвам старата му пилотска униформа. Беше ми голяма. На мен ми е по мярка, каза Дейвид. Баща ми се засмя. Преди него баща му летял в отряда харлемски бойци по време на Първата световна война. Може би ще ти покажат и неговите спомени. Може би, кимна Дейвид. Баща му ги погледна с сериозно изражение. Винаги съм ви казвал колко е важно да знаете откъде идвате. Кои са вашите хора? Семейството ви. Колко усилия са вложени, за да стигнете до тук. Но тази възможност е по-добра от всичко, на което бих успял да ви науча сам. Вие. Вие го преживявате. Той замълча и сключи още по-плътно вежди. Иска ми се да бяхте започнали с Абстерго от самото начало. Разбирам, че още не са заловили Монро. Да, кимна Дейвид. Осъдително е как се е възползвал от вас. Не бих допуснал да се върнете в Нью-Йорк по време на метежите. Не бива да ставате свидетели на някои неща, дори в симулация. Ясно го заявих на доктор Бибио. Всичко е наред, татко, вметна Грейс. Дейвид не каза нищо. Още ли се чувствате добре тук? Попита баща им. Грижиш ли се за брат си, Грейс? Опитвам се, отвърна Грейс с леко рязка нотка, която само Дейвид долови. Знам, че мога да разчитам на теб. Баща им най-сетне се усмихна отново. Затова се съгласих да дойдете тук и се радвам, че го уредихме. Дейвид усети, че е настъпил идеалният момент да поиска да си тръгне. Баща му сам повдигна темата и изглежда се двоумеше дали е взел правилното решение. Грейс обаче щеше да се ядоса и вероятно да откаже да замине. Дейвид така и не бе успял да измисли убедителна причина, освен да разкаже на баща си за зловещите намерения на Исая, а това щеше да прозвучи невероятно точно както Грейс го представяше. «Ще отидем ли някъде да обядваме?» каза баща му. «Къде?» попита Грейс. И моментът отмина, вратата се затвори и Дейвид разбра, че остава в етера. За сега. Звезда, звезда, звезда. Дейвид и Грейс прекараха няколко часа с баща си. Тежките облаци изпълниха дъждовното си обещание, капките се изсипаха по-скоро като мъгла между дърветата и изпълниха въздуха с мирис на влажни листа и борови иглички. Тримата се качиха в колата, подкараха надолу по хълма и обядваха в китайски ресторант. После се върнаха и баща им се сбогува с тях. Нататък денят беше изцяло на тяхно разположение. През уикендите, когато родителите ги посещаваха, графикът им не включваше анимус. Виктория бе наложила тази идея. Дейвид имаше чувството, че ако зависеше от Исая, симулациите щяха да продължават без прекъсване. Дейвид и Грейс гледаха филм в общата зала.
По-късно дойде Шон, след него, Наталия и всички вечеряха заедно. Никой не спомена райските реликви. Майстор готвачите Фетера бяха сготвили супа точно като за дъждовен ден, с картофи и наденички. Дейвид изяде две купи и обмисляше дали да поиска трета, когато Исая влезе в трапезарията, следван от Виктория. Веднага пролича, че нещо не е наред. Исая изглеждаше вбесен. Дейвид усети как стомахът му се преобръща и му се прииска да не е ял нищо. «Надявам се да сте прекарали приятен следобед с родителите си», каза Исая без следа от искрена загриженост. Дори не дочака отговор. «Сега обаче трябва да обсъдим по-сериозен въпрос». «Какъв?» попита Шон. Исая погледна право към Дейвид. Юношеско любопитство. Грейс, Шон и Наталия също погледнаха към Дейвид. «Мисля, че знаеш какво имам предвид», посочи го Исая. «А и сигурно си им разказал всичко». Нямаше смисъл да крия истината и да отрича. Очевидно бяха видели записите от охранителните камери. Дейвид се приведе напред, облакати се на масата и сплете пръсти. Разказах им. Какво? Попита Виктория. Няма значение, намеси се Исая. Въпросът е, че е напуснал стаята си посред нощ и тайно е влязъл в забранени зони. Изложил си се на опасност, Дейвид. В тъмния гараж непрекъснато влизат автомобили. Ами ако те бяха сгазили? Или се беше заключил някъде? Правилата не са въведени, за да пазим в тайна нещо от вас, а за да ви опазим. Това е главната ни грижа. Дейвид се почуди как да реагира. Думите на Исая не звучаха заплашително, а като най-обикновена лекция, задето е нарушил правилата. Дейвид се поуспокои и се запита дали наистина не е разбрал погрешно подслушания разговор. Знаете колко важни сте всички за целта, която преследваме, продължи Исая. Още не сме разбрали къде са райските реликви и какво друго е открил Монаро в гените ви. Същевременно не бих допуснал да нарушавате правилата за сигурност в комплекса. Обикновено подобни действия биха довели до изключване от програмата. На всички ви. Какво? Шон изгледа Дейвид по-страховито от Грейс. Ние нямаме нищо общо с неговите разходки. Знам, кимна Исая. И съм сигурен, че Дейвид не е замислил нещо лошо. Както казах, детско любопитство. Значи няма да ни върнете вкъщи? Попита Грейс. Не бих искал, ако може да се избегне. Ще го наречем изпитателен срок. Което значи? Повдигна вежди Наталия. Нощем ще заключваме стаите ви. При извънреден случай вратите ще се отворят автоматично. Иначе ще стоите вътре. Нещо като домашен арест. Предположи Дейвид. Исая повдигна вежди и кимна. Може и така да се каже, предполагам. Нормално следствие. Значи сме затворници, отбеляза Наталия. Нищо подобно, възрази Исая. Можете да се обадите на родителите си да ви приберат. Ако обаче решите да останете и да работим заедно, това са моите условия. Исая срещна погледа на всеки по-отделно. Виктория стоеше зад него и Дейвид не виждаше изражението й. Очите на Шон вече не го смразяваха чак толкова. Наталия, изглежда, не му се сърдеше, за разлика от Грейс. Дейвид знаеше какво си мисли сестра му. Крещи му на ум, че пак я е забъркал в неприятности. Е, не беше виновен той, че баща им винаги я караше да се чувства отговорна за брат си. Дейвид дори не го искаше. Е, какво ще кажете? Попита Исая. Да се обадя ли на родителите ви? Вероятно ще успеят да ви вземат още тази вечер. Аз оставам, отговори Шон. Без друго нямам намерение да излизам от стаята нощем. Аз също оставам, каза Грейс. И се извинявам от името на брат си. Дейвид подбели очи. Виктория погледна към Наталия. А ти? Ще остана, отговори Наталия. Но ще се чувствам като затворник. Надявам се това да се промени, каза Исая и се обърна към Дейвид. А ти? Нашият автомобилен ентусиаст? Думите му потвърдиха подозренията на Дейвид, че са го видели да се качва в спортната кола. Исая обаче явно не предполагаше, че е чул разговора му с Кол и затова не бе предприел по-драстични мерки. За да приспи всякакви съмнения, Дейвид трябваше да се престори, че не се страхува и не иска да си тръгне. И аз оставам, каза той. Край на нощните екскурзии. Попита Исая. Щом вратата е заключена. Свираме не Дейвид. Исая кимна. Радвам се, че постигнахме съгласие. Пожелавам ви приятна вечеря. Той се обърна и излезе от стаята.
Виктория се усмихна. Ще се видим утре сутринта. Тя също излезе и щом вратата се затвори зад нея, Грейс скочи на крака. Кога ще пораснеш? Кога ще ме оставиш на мира? Тросна се Дейвид. Когато престанеш с детинщините, отвърна тя. Хей, чуйте? Намеси се Шон. Все ми е едно дали ще пораснеш, Дейвид. Но не ни замесвай в бъркоти. Ясно? Някои от нас наистина вземат сериозно това. Аз например. Аз също, додаде Грейс. Дейвид поклати глава. Усети как ушите му се сгорещяват и устата му пресъхва. Все тая, рече той. Все тая. Разпери ръце Грейс. Не ми дрънкай глупости, Дейвид. Всъщност, мисля. Семейната ви свада ми омръзна, прекъсна го Шон. Просто от тук нататък не ме забърквай в неприятности. И мен, и другите. Става ли? Дейвид побутна очилата си нагоре и свъси вежди. Е, изгледа го мрачно Грейс. Дейвид кимна. Едва-едва. Добре, каза Шон. Отивам си в стаята. Ще се видим утре сутринта. И излезе от трапезарията. И аз си лягам, каза Грейс. Дойде ми до гуша. Дейвид остана сам с Наталия. Поседя няколко минути и след като се поуспокои, наруши мълчанието. Ти не каза нищо. Мислех. За какво? За моята симулация. И? Наталия се поколеба. Реших, че не искам Исая да намери райската реликва.